10. Кърк доведе 1100 войни. Транспортните кораби ги бяха стоварили в порт Судан, на брега на Червено море. За един месец бяха успели да пресекат Либийската пустиня. В Сидра се появиха грохнали, измършавели, но подчинени на желязна дисциплина. Шон ги разпредели по корабите и обяви 2 дена почивка. Войниците изпраха дрехите си, обръснаха се, намазаха смаз ботушите и съсипаната банда се превърна в армия, пълна с чувство за собствена значимост, готова да мре, ако интересите на Британия го изискват. Шотландците облякоха адмиралските си дрехи и Сидра онемя. Готвеше се нещо страшно, но какво, градът не смееше да мисли. На третия ден сутринта Шон вдигна Юнион Джек на стенгата и бойните тръби възвестиха похода. Белия дявол поведе флотилията по профила на брега. 12 денонощия Вангел гледаше сивия, ерозирал скат, но когато наближиха Марокко, пейзажът се промени и сега плаваха по край гъста растителност. Шон преустанови дневния ход, промъкваха се в пълна тъмнина. Но Салмина беше силно укрепен испански форт и цел на атаката. Крепостта се наричаше Селта, оръдията й бяха истински кошмар за контрабандисти, пирати, дори за кралския флот на Франция. Кърк Холкинс свали войниците на 50 левги от форта, в устието на кална, жълта река, и корабите се върнаха към нос Кабо Негро да изчакат придвижването към Селта. Повече от век по-късно, в 1704 година, Британия щеше да стане господар на Гибралтар, сега обаче започваше генералната репетиция на тази историческа битка. На 15-я ден преди разсъмване Шон нападна крепостта от северо-исток. Атаката беше за отвличане на вниманието, акция за заблуда, лов на тигър с голи ръце, но защитният гарнизон средоточи вниманието си на брега и Кърк успя да вдигне стълби на кулите. Започна див, ръкопашен бой. Англичаните се укрепиха в южния квартал, не напредваха, но и не отстъпваха. Испанците раздвоиха вниманието си на север, срещу корвета. На 17-я ден под прикритието на нощта британската флота свали главния десант. Защитниците се озоваха в блокада. Основните сили на армадата бяха в Картахена, на стотици левги на север, и преди да се притекат на помощ, форт Селта се предаде. Англичаните защитиха южния бряг с кордон от кораби и издигнаха знамето над крепостта. Започна позиционна война на артилериите, но освен излишни жертви друг резултат нямаше. После короните се споразумяха по дипломатически път и армадата отплава на север. Беше краят на април. Първата битка за Гибралтар беше завършена един месец по-рано от най-оптимистичните прогнози. Шон замина за Маракеш, на аудиенция при султана на Марокко, и Белие отново пое командването на корвета. Готвеше се да отплува, когато получи покана за официален прием в крепостта. Поканата важеше и за неговите капитани. Белие остави флота на Сокон, избра моряци, облече ги в бели ризи, застави ги да обуят испански ботуши и ги поведе. «Ще ме познае ли?» беше въпросът, който го привличаше в крепостта, макар да знаеше, че го очаква награда, а може би и титлата пер. Бившият штурман Дилейни, сега облечен в червена куртка с златни шнурове и капитански отличия на шотландския кълпак, го посрещна учтиво, но студено, не го позна, макар че той го въведе в тържествената зала. Пред ниска ониксова маса се бяха събрали висши офицери, а в средата, нямаше съмнение, беше самият Смарти Смайли Брукс. Кърк Холкинс излезе напред. Господа офицери, това е капитан княз Вангел Авалов, приятел на Британия, героят от Селта. Шотландецът преведе речта си на френски и добави, аз ще служа за посредник, княже. Смарти Смайли взе думата. Ваше превъзходителство, от името на нейно величество кралицата и за моя чест, аз съм упълномощен да ви връча най-високото воинско отличие Железният кръст на Свети Джеймс. Кръстът се присъжда за особени заслуги към Британия. Доставете ми удоволствието, княже, лично да го окача на достойната ви град. Вангел пристъпи, наведе глава, но когато церемонията свърши и от него се очакваше да се оттегли, Белия се взря в очите на адмирала и попита на френски, не ме ли помниш, Смарти Смайли? Лицето на англичанина се смръщи, но миг по-късно споменът възстанови подробностите. Залива на Агадир. Широко усмихнат попита той. Белезите от рани личаха още, макар че гъста червена брада се опитваше да ги скрие. Смарти протегна ръка. Господа, князът за втори път ми се притича на помощ. После се загледа в лицето му. Тогава носехте някаква източна титла. Или ме лъжи паметта? Емир ибн Мобарак.
Вангел се усмихна горчиво. Мина много време, адмирале. Жив ли е капитан Уиндроуз? О, да. Радва се на нова жена. Шеста. Офицерите избухнаха в смях. Жив е старият Вики, все така луд по морето. Една от най-скъпите вещи в неговия дом е златният ятаган, подарък от вас, княже. Вангел погледна изумения кърк. Господа, донесох вино от Беотия. Благоволете да пиете с мен. Левантинците внесоха черешово буре и се оттеглиха с поклони. Днес аз получих най-скъпото отличие в живота си, благодарността на Британия. Белие напълни чашите и вдигна своята. Господин адмирал, господа офицери, моля предайте на нейно величество, че на източния край на морето живеят християнски народи под гнета на ислямска отомания. Помагайки ви да проникнете в Средиземноморието, ние, източните християни, вярваме дълбоко, че ни съчувствате и подкрепяте нашата борба срещу друговерците. Офицерите пиха мълчаливо, но никой не се нае публично да ангажира британското оръжие срещу исляма. Звезда, звезда, звезда! Още ли мечтаете за Велика Византия, княже? Попита Смарти. Обядваха в кръгла, проветрива зала, надвесена над морето. От тук се виждаха и испанският бряг, и водите на Атлантика. На масата бяха Кърк Холкинс и Дилейни. Вангел беше изпратил да повикат Лаза и всеки миг очакваше появяването му. Смарти не беше забравил, че Сокон го водеше из бърдаците на Агадир и тази нощ щеше да се реваншира. Фанатичните католици, създателите на Йезуитския орден Христово братство, поддържаха зад стените на Селта истински гнезда на порока, наречени полусериозно, полуиронично ангелски люлки. На паметната нощ на победното веселие беше поканен и негово превъзходителство княз Авалов, кавалер на железният кръст на Свети Джеймс. Княже, каза Смарти, Шон твърди, че държиш Филип Испанеца отговорен за провала при Коринт. Мадрид разтръби победата си по целия свят. Как да го разбирам? Безсмислено кръвопролитие, адмирале. Отомания загуби морето, но съсредоточи силите си на суша и не загуби и педя земя. Какво остана от тази победа, освен хвалбите на Дон Хуан Австрийски? Турция е велика сила, княже. Наивно е да се мисли, че ще се сгромоляса от една битка, па макар и катастрофално загубена. Империята владее огромни земи, ползва неограничена човешка сила, поддържа търговски връзки с цял свят и за нея е детска шега да смаже шепа фанатици като моя приятел Филип. Ако хидрата получава кървящи, макар и не смъртоносни рани, ще започне да губи кръв, да се омаломощава и тогава. Ако е рекал Господ, с едно последно, общо усилие ще рухне. Филип Тконя се охапахме при Лепанто. В Сирия, в Киликия, в Армения, Сърбия. Непрекъснато кърви. Утре вие ще я раните в Иран, ще възстанат българи, гърци и когато целият Левант кипне, османовци ще паднат по очи пред своя Аллах, за да не станат никога. Аз работя за този ден, адмирале. Това е единствената причина днес да съм тук, сред вас. Звезда, звезда, звезда. Белия не отиде в ангелските люлки. На другия ден Левантинската флота щеше да отплува на изток, а той имаше да свърши още една последна работа – писмото до Ескориал. Всеки момент щяха да доведат преводач и писар, а белия дявол вече пети час обмисляше текста. Писмото трябваше да бъде любезно, но твърдо, отмъстително, но честно да носи белега на страданието, без да е само унизително. Ваше императорско величие, продиктува Вангел. Пиша ви от форта на Селта. Над главата ми плющи английското знаме и последните остатъци от испанската армия, разоръжени и унизени, се товарят на транспортни кораби, които ще ги експулсират на северния бряг на пролива. Британия спечели битката за протока и получи своя така желан ключ за Средиземно море. Аз, бившият вожд на Левантинската флота край Лепанто, предоставих на Британия своите кораби и улесних техния рейд на запад. В това писмо искам да изложа причините, които ме накараха да вдигна ръка срещу Испания. Ваше императорско величество, православните християни, наречени от Светата инквизиция еретици, гинат с хиляди под азиатския вандализъм на Османовата династия. Когато корабите на Свещената лига тръгнаха срещу Христовия враг, призивът беше да освободим светите места и християните от полуострова на Балканите. Редом с вашата беше и Левантинската флота, която аз имах злощастната чест да командувам. Победихме, ваше величество, но не за свобода на угнетените и не за водосвет на гроба господин. Победихме в името на неугасващата ви слава, победихме за радост на трубадури и бардове,
които днес пеят възхвали за вас. Светите места останаха осквернени, християните на изтока продължават да гинат под свирепия ятаган на падишаха. Испания и католическите владетели се оказаха негодни войни и недостойни защитници на кръста. Ето защо аз, левантинецът, известен на високата порта под името Белия дявол, поех отговорността да осигуря на Британия и протестантските монарси достъп до затворените морета. Господ да съхрани надеждите ни! Ваше императорско величество, вие измамихте моите сънародници, затова с правото на законно отмъщение аз ви нанесох тази рана в селта. Съзнавайки своето нищожество до олимпийското величие на вашия трон, аз си позволявам да заявя, ваше императорско величество, безсмислените жертви при Лепанто са отмъстени. Белия дявол се раздели с англичаните и тръгна на изток. Отново плаваше по профила на африканския бряг и отново нощем. Когато отмина Тунис, излезе в открито море и пое курс към Малта. Подмина острова нощем и нагази османската акватория. За един ден се отклони от пътя, прехвърли левантинците на две шхуни, отпрати ги на юг и прекоси Егейско море. Водеше две корита начело с Сокон и Влаха. Петата шхуна беше получила пробойна при селта и остана на пристан там. Сокон и Влаха продължиха през проливите и Черно море за татар Гунари, а Белия хвърли котва пред Златния рог. Моряците къпеха Диомед с питейна вода. Чистокръвният араби се радваше като дете, свилеше, виеше лебедовата си шия и беше толкова шумен, че вълкодавът, легнал на палубата си с плезен език, като че ли го гледаше с презрение. «Красиво дете, нали, сур?» викна Белия. Вълкодавът се вдигна тежко, качи се на квартердека, легна в краката му и заспа. На изток блестяха златните минарета на Истанбул. Белия дявол беше доволен. Беше пощадил враговете си и това му доставяше удоволствие. Жребецът беше върнат жест, Вангел му беше преотстъпил мавританката, така че погонът продължаваше да му е длъжен. И той, и Менон, и сарацините му дължаха живота си, но Вангел знаеше, че само на Амин може да се вярва. «Защо ни подаряваш живота, Дон?» попита старият пират. «Не те разбирам». «Аз ви разбрах, Амин», отговори Белия. «За вас това е по-важно». Сарацинът седя замислен, спокоен, по-своему горд, но вътрешно объркан. Тургут издаваше нетърпението си и гледаше час по-скоро да се махне от борда на корвета. «Прости ли ни, Дон?» «Да, Амин, върви си в мир». «Отивам си, Дон. Ако един ден изпиташ нужда от Саби, обърни се към Амин. Животът ми ти принадлежи. Потрябва ли ти, твое?» «Да, Белия знаеше, че в Сидра има на кого да се опре». Единственият, на когото никога не би гласувал доверие, беше Менон. «Знаех, че няма да ме убиеш, Дон. Така ли?» Белия беше искрено учуден. «Кога разбра, че ще живееш, Меноне?» «Когато ми каза, че си пожалил погонати дарма. Тогава разбрах, че си се задръстил от кръв». Не за първи път Вангел откриваше, че Менон Шкодер не е глупак. Напротив, имаше и ум, и кураж, но беше подлец и развратен като уличница. «Така е, Меноне, прав си. Нямам нужда от твоята кръв. Върви си. Искам да се откупя, Дон. Ще ти изпратя теглото си в злато. Моля те да го приемеш». Вангел знаеше какво значи този откуп, но искаше да го чуе от устата му. «Защо, Меноне? Освобождавам те без условия. Не искам да бъда длъжник», беше отговорът. Няколко часа по-късно двама негри качиха на борда кован съндък. Вангел им каза да го внесат в каютата, но не го отвори. Вътре беше цената на Менон. Звезда, звезда, звезда. Джон Дърмънд беше видял корвета и очакваше появяването на княз Авалов. Слугата го посрещна на входа и го поведе към резиденцията. Сур се сдави с хрътките и докато се мъчеха да ги разтърват, Джон излезе на входа, изсвири остро и прекрати схватката. «Да или не, княже?» «Да, милорд». «Гибралтар е наш. Южната му част. Нося писмо. Шон Мърдок ти изпраща доклада си, милорд». Качиха се в кабинета. Джон се заеда чете писмото. Лицето му не изразяваше нищо, но Вангел и не чакаше да гадае настроения по английски лица. Когато привърши четенето, Джон вдигна глава. «Английското знаме победи, милорд. Юнион Джек се вее над Гибралтар». Шон пише, че въпросът с твоето перство те първа ще бъде поставен. Сега са ти връчили само кръста. «Предостатъчно, милорд. Аз само пренесох вашите войски». 3 години адмиралтейството не намери ефикасен начин да стовари десант в Марокко.
Не подценявай заслугите си, княз Авалов. Както и да е. Вангел се изтегна в стола и натъпка лулата си с холандски тютюн, който беше започнал да му се услажда. От сега нататък всичко е в ръцете на Бога. Утре тръгвам на север, милорд. Имам една молба и едно предложение. Да чуем, Ранг. Бих искал да си доставя от този тютюн. Това е молбата. Дърмънд се усмихна. Остави ми адреса си. Ще пиша на фирмата да те включи в списъка на клиентите. Да чуем предложението. Молдова е спокойна страна. Имам къща едновременно на два бряга, езерен и морски, и обширна земя, истинско царство на дивеча. Канят е на лов, милорд. Обещавам спокойствие и пълна почивка. А как ще стигна до твой рай, Ранг? Ще изпратя корвета. На четвъртия ден ще акостирате на моя пристен. Джон не отговори дълго. Мога ли да взема леди Даяна? За мен ще бъде чест, милорд. А яше град с театри, казина, уреждат се конни турнири. Жена ми построи къща, в която леди Даяна би намерила всичко необходимо за развлечение и почивка. Дърмънд се засмя гласно. Кой те е учил на куртуазия? Ти не си само пират, Ранг? Престанах да бъда пират, милорд. Други ще пиратстват за мен. Жена ми иска да бъде княгиня, синовете и да растат като аристократи. Няма да й откажа тази измама, щом от мен се иска единствено да я финансирам, но аз, Вангела Валя, ще обличам княжеска мантия само когато е абсолютно необходимо. Все по-често ще ти се налага, Ранг. Французите казват, благородството задължава. Възможно е, но за тебе аз сами трябва да си остана пират. Приемам предложението ти, Ранг. Ще ти гостуваме през август, дори и септември, но аз имам едно условие. Кажи, милорд. От сега нататък трябва да ме наричаш Джон. Звезда, звезда, звезда. Цялата сутрин белия дявол прекара по пазарите за коне. Търсеше чистокръвни рабски кобили и щеше да купи колкото намери, на каквато и цена да му ги предлагаха. Яхнал ром, той обходи десетки пазарища, но успя да купи само четири. Дори и в Истанбул чистокръвните коне бяха истинска рядкост. До вечерта моряците сковаха клетки за шестте ездитни коня, качиха каретата на борда, привързаха в прегатния екипаж за мачтите и белия дявол опъна ветрилата. На черноморската врата на Босфора два фелука му преградиха пътя, но офицерите, които се качиха на корвета, се сблъскаха с извънредното високомерие на капитан княз Авалов и след като на две на три прегледаха документите му, побързаха да слязат в патрулната лодка. Белия дявол излезе в открито море и обърна рострата на север. Близо година Вангел не беше виждал София и момчетата. Излезе на палубата и застана на руля. Сур се отърка в бутушите му. Изглеждаше възбуден. Дали чувства, че се връщаме? Мислеше Белия, подложил русата си, започнала да побелява глава на вятъра, който гърците наричаха Ливанти, турците Драмодан, а пиратите – просто судесто звезда. Звезда Югоисточен вятър, б. А. София с момчетата беше в Яш, но Лазар го посрещна в Скендера. Кеят беше готов, скован от клен и дълъг стотина метра. Буната беше два пъти по-дълга, от гранитен камък, спечен с специална жълта глина, затъпкана с пръст и трамбована като римски път. Белия върза корвета, пусна конете на воля и влезе в къщата. Имаше нова прислуга и в кухнята, и в стопанския двор, но на мястото на мана все още никой. Каква работа свърши, Лазаре? Попита княз Авалов. Беше излязъл от парната баня, облечен в дълъг кашмирен халат, подарък от София след дългото изкитане из Европа. Наех коне, коли и капарирах реколтата, княже. През август ще отида да следя товаренето на зърното и да се разплатя с земевладелците. Надявам се, че никой не знае какво се върши на север. Там е Украина, княже. Там молдовската рука е къса. Ясно. Как е сестра ти? Лазар се намръщи. Неузнаваема, Дон. Дама. Трудно се говори с нея. Белия се усмихна криво. Ще се наложи да я смъкнем от облаците. Утре заминавам за Яш. Как върви строителството на конюшните? Котленеца се занимава с тях. Бях веднъж, привършваше ги. Втори път няма да стъпя. Защо? Не искам да срещам мъна. Вангел изпита глупавото чувство, че е гол. Беше забравил и момичето, и неволната рана, която нанесе на шурея си. Как е тя? Мъна, Лазаре. Чака дете, глухо отговори той. Мълчаха дълго. Дон, защо я даде на котленеца?
Наричай ме княз. Грубо каза Белия. Трябваше. Не ме питай, Лазаре. Не, княз Авалов. Моля те да ми отговориш. Верността ми към тебе ми позволява да питам. Княже, защо ми отне момичето? Вангел знаеше, че трябва да отговори. Лазар заслужаваше истината, колкото горчива и да беше тя, макар че с нея щеше да се промъкне обидата, а верният албанец не беше длъжен да я понесе. Кафето му загорча, напареното тяло отново плувна в пот, прекрасната гледка към езерото, която допреди малко радваше очите му, сега му се стори банална, дори отекчителна. Белия дявол пое въздух и сложи длан върху единствената му ръка. Прав си, Лазаре, имаш право на истината. София беше неузнаваема. Европа й беше подействала и благотворно, и разхайтващо. Беше потънала в разкош. Коса, вежди, походка, ногти, всичко се беше изменило до такава степен, че ако не очакваше да види именно нея, не би я познал. София се хвърли на врата му и го повлече към спалнята. Ела, дявол такъв, пирате. Говореше на киркирски гръцки. Ще полудея. В леглото жена му беше същата фурия и Вангел бързо забрави обвиненията, които се готвеше да й отправи. Изневеряваше ли ми, скот такъв? Задъхано шепнеше тя, впиваше зъби в устните му, дереше гърба му с ногти. Държиш се като слугиня. Каза Белия. Трудно ще повярват в благородния ти происход. О, нещастен разбойник! Аз съм най-голямата дама в Яш. И най-богатата. А ти, загадъчният княз, който има свой флот и скита по далечни морета? Нищо не знаеш за мен, пирате. Те първа има да се чудиш. Всички яшки домове са широко отворени за нас. Дори княжеското семейство иска да му бъдем представени. Чаках да се върнеш. Още тази седмица ще ни въведат в двореца. Утре се връщам в Скендера, каза Вангел. Ще трябва да го отложиш. София скочи. Не можеш да ми нанесеш такъв срам, Вангели. Обещах на госпожа Вода Мойчан да те представя веднага, щом се върнеш. Воеводата също иска да те види, а той е един от най-богатите и най-влиятелните молдовци. Трябва да останеш поне утре. Мойчан. Този, който държи търговията с зърно. Един от тях, кимна София. Другите са Бирлат, Залео, Сикстул и Карей. И ти ги познаваш всички. Разбира се. Всеки петък жените идват у нас. Аз съм известна в Яш, Вангели, макар и не колкото тебе. Вангел изтръпна. Последното нещо, от което се нуждаеше, беше популярност. Цял живот се беше старал да живее анонимно, а когато се беше прочувал, това никога не беше за добро. Ни за него, ни за тия, които държаха да повдигнат булото на тайната му. Аз. Известен в Яш. Ти си легенда. Почакай, ще видиш сам. И още нещо, в нашия дом се говори само френски. Децата говорят свободно, ще ги чуеш. Цял ден прекарват с Бриджит. Константин пише. Румънски. Френският е по-важен. Цял Аж говори френски. Бях в Париж, Вангели. Господи, какъв град! И във Виена, и в Линц, и... Ще ти разказвам много. По цели нощи. Ела с мен в Скендера. Мразя тази къща, княже. Ако обичаш жена си, не я прави селенка. Няма да ти преча да се оттегляш там за лов, за почивка, но ние с децата ще останем тук. Синовете ти ще се сближат с аристократите, ще научат всичко необходимо, за да станат истински князе. Ние. Ти им осигури богатство, но това не е всичко, скъпи. Благородникът трябва да усвои маниерите и знанията на своя кръг, а в Скендера това е изключено. И в Скендера живеят благородници, с каква мъка Белия произнасяше подобни думи и с какво отвращение играеше великосветската игра на жена си. Запознах се с воеводите Кобадин и Неводари. Зная. Сега и двамата са тук. На тях дължиш част от славата си. Истината се проясняваше. В желанието си да го привлекат за пиратския си проект, воеводите търсеха пътища към жена му и като че ли бяха намерили. Белия дявол стана, облече се и излезе на балкона. Долу се виждаше площад Галан, заобиколен от красиви къщи, а в дъното започваше Ларгото, извеждащо на площад Балея, където се намираше и княжеският дворец. Държавата гладуваше, селяните тънеха в беднотия, но в богатите квартали на Яш цареше охолство, ако не като ориенталското, то поне имитиращо го. Белия не изпитваше съжаление към бедния.
В пиратските му представи за света бедни бяха неспособните, мързеливите, страхливите, а те не заслужаваха по-добра съдба, но прекомерната демонстрация на богатство беше нещо, с което не беше свикнал, а сега вече знаеше, че няма да свикне никога. Той беше богат. Сам нямаше представа за размерите на съкровищата си и щеше да ги увеличава, но не за да прекарва времето си с скучаещи аристократи, още по-малко с предвзетите им жени. Белия беше преустановил една дейност, но се готвеше да започне друга и нямаше време да скита по приеми дори ако те са кралски. От друга страна, разбираше, че не бива да отказва на София удоволствието да го представи на новите си приятели. Това щеше да я нарани, а и аристократите кой знае как щяха да изтълкуват нежеланието му да общува с височайшите им особи. Добре. Ваниел се върна в спалнята. Ще остана и утре, ще се срещна, с когото искаш, а сега да видя момчетата. Децата ставаха ангели. Облечени в костюми на хусари, високи и стройни, с меки руси коси, но с черните албански очи на майка си. Бриджит ги въведе в просторната приемна и остана до вратата. Момчетата се хвърлиха на врата му. Не бяха го забравили и Белия позволи на суровата си вътрешност да се размекне. Ще дойде ден, и той не е далече, когато само аз ще поема възпитанието ви, мислеше той и галеше белите им глави. Само аз, синове мои, и ще бъда зъл като надзирател на Зандан, за ваше добро и за моя гордост. До тогава порадвайте се на детството си. Елате, Бриджит, каза Белия. Седнете. Не се страхувайте. За вас не съм страшен. Ако синовете ми научат добре вашия език и всичко необходимо, за да живеят леко в средата си, аз ще ви направя богата жена. Разбирате ли ме, Бриджит? Разбирам, ваше превъзходителство, с пламнали бузи отговори момичето. Достатъчно е да ме наричате княз. Това исках да знаете, Бриджит, и още нещо. Не ги подкупвайте. Няма да питам дали ви обичат, това не ме интересува. Ще попитам, на какво научихте синовете ми, Бриджит? И тогава ще очаквам отговор. Ще положа усилия да научат всичко, което аз знам, княже. Ваниел се усмихна, старайки се да изглежда ласкав и добронамерен. Тогава ще бъдете човек, който не познава липсата, госпожице. Белия се обърна към София. Имаш две нощи, жено. Прецени с кого искаш да ме запознаеш. Потомственият дом на воеводите Мойчан не беше нито по-просторен, нито по-богат от неговия, ако можеше да се нарече негов замъкът на София, но имаше една много съществена отлика. По стените на приемната висяха маслените портрети на няколко поколения Мойчан, доказващи наследственото благородство на една от първите фамилии на княжеството, а в техния дом такива портрети можеха да се появят най-рано след 100 години. Разбира се, княз Авалов имаше едно безспорно предимство, беше богат като крес, външността му създаваше смут и напрежение, а таинствеността на личността му беше до такава степен окръжена с ореола на екзотиката, че не бяха малко тия, които се съмняваха в съществуването му. София беше казала, че ще прекарат вечерта у Мойчан, но нито тя предполагаше, нито самите домакини какво стълпотворение ще предизвика вестта, че семейството на Белия дявол ще гостува в дома им. Когато лакеят извика княз и княгиня Авалови, Ваниел чу тишината с интуицията на животно, което предчувства нападение. От входната врата беше уловил долитащ шум, напомнящ жужене на пчела, сега чу тишината на очакването. В салона имаше повече от 50 души и всички погледи бяха обърнати към него. Ваниел хвърли едно око на София. Ни следа от смут, напротив, широка усмивка цъфтеше на устните й. Към тях вървеше дребна двойка. Домакините? Помисли и не се излъга. Все още не беше си позволил да хвърли погледи на салона. Уважаеми, княже! Во ударение да Мойчан му протегна ръка и Белия я пое внимателно. Имаше чувството, че пипа жаба. Ръката на воеводата не беше по-силна от тази на малкия му син. Най-сетне сте сред нас. Милата София толкова ви чакаше. Тук сте сред приятели, княз Авалов. Всички ви обичат и очакват вашите разкази за далечни странствания. Благодаря, воевода. Ваниел се усмихна сухо. Благодаря ви за грижите към жена ми. Започна безконечно представяне. Разговорът наистина вървеше на френски, но трябваше малко време, за да схване, че владеят само салонната страна на езика. Представиха го на титулувани лица, някои от тях бяха зърнени крале,
чието имена вече беше чувал, тук бяха Кобадин и Неводари, срещнаха се като стари познати, тук беше и братът на Аурел, маршалът на гвардията княз Елжена Брут, и Белия се задържа пред дребния високомерен рицар. «Познавам вашия брат, княже», каза той. «Бил е мой гост в Скендера. Моят брат е Каналия». Писклив, висок тенор и надменни подли очи, това беше маршалът. «Вашият брат е весел мъж. Аз го уважавам». Вангел отмина, но по лицата на обкръжението и по силните ръкостискания лесно разбра, че публиката е харесала отговора. Мойчан му посочи стол, прислугата му поднесе вино и той се озова срещу смълчана тълпа, очакваща задоволяване на любопитството си. Погледна жена си. София цъфтеше. Мъжът ѝ беше посрещнат като коронована личност и в особеното внимание към него тя виждаше повече от голо любопитство. Това беше фамилната премиера в обществото, а и в най-смелите си мечти не беше очаквала да види такъв прием. «Доколкото разбирам, очаквате от мен да говоря?» Вангел се усмихна. «Пътуването по море е еднообразно и скучно, господа, понякога мъчително. Един ден, като се опознаем, може би ще ви кажа нещо повече. На здраве на всички! Искрено се радвам, че съм сред вас!» Звезда, звезда, звезда! Вангел се върна в Скендера, изпрати да повикат котленеца и препусна към Исмаил. Заваря Орел брадясал, отчаян от скуката на глухата провинция. «Завърна ли се, Вангел? Горд съм, че първо на мен се обаждаш!» Очите на Орел блуждаеха. «Ще загина в тази пустош! Ще загина от досада!» «Вземи 3 дни отпуск, Орел! Каня те в Скендера!» «Не днес, но утре, ако искаш, ще пратя каретата!» Аурел мислеше унило. «Адютантът ще очаква каретата в моята квартира. Добре ли е?» Белия се усмихна. «Добре е. Тогава ще заповядам да оседлаят коня. След 5 минути тръгваме. Звезда, звезда, звезда. Аурел, искам съвет от тебе. А може би помощ». Вечеряха на свещи на брега на езерото. Нощта беше тиха, огласена от щурци и жаби. От време на време се чуваше откъслечният лай на сур, който се забавляваше да вадила лугерите от дубките им. «Слушам. Имам намерение да започна война, Аурел. От територията на Молдова. В Молдова трябва да подготвя конен отряд, да го обуча и да го поведа на набези в България. През границата. Не, но през границата ще се оттеглям. Как ще влизаш в империята? По море. Сега разбирам смисъла на пристана. И колко време мислиш, че тези разходки ще останат в тайна? Докато имам твоето съдействие. След 2 години ще хвърля пагоните, Вангел. Изтече ли заточението, един ден не оставам в армията. Дай ми тези 2 години, Аурел». Абрут остави храната и се облегна на стола. «Разкажи ми плана си». «Нямам готов план. Ще купя няколко стотин коня, ще събера българи в килия. Когато узреят за набези, ще ги натоваря на корабите и ще потърся удобен бряг за десант. Като му дойде времето, ще ти дам карти. Разбира се дискретно». «Благодаря, Аурел. Каква е опасността дворът на княз Батори да предупреди високата порта, че се готви акция против нея?» «Голяма. Князът прави каквото може да угоди на султана. Молдова е малка страна, спомените от спахиите са още живи. Ние не искаме враг от юг. Аз няма да нападам от север. Но ще се оттегляш на север. Възможно ли е при дипломатически инцидент твоята застава да отговори, че нахлуващите конници са се пръснали и стопили в човешкото море? При настоящия комендант, не. Моята слава на авантюрист и скандалджия би направила без тежест всяко свидетелство против полковника». Вангел очакваше подобен отговор. «Да приемем, че ще потърся друг път за връщане. Какъв шанс имам струпването на 1000 въоръжени конници да остане незабелязано в Яш?» «Никакъв. Тук се знае всичко, а всеки опит за опазване на тайна усилва неимоверно апетита на любопитството. А ако разхвърлям хората на малки групи в различни селища?» «Същият ефект, брат». «Да, така е. Как ще реагира Яш, ако ме залови в незаконно събиране на войска?» «Трудно ми е да предвидя. Плъховете домоседи ще завидят на енергията ти, жените ще бъдат във възторг, ще се превърнеш в героя на деня, но тези, които управляват, и съветниците на княза, ще поискат разтурване на частта и подвеждането ти под съдебна отговорност». «Какво ще ме посъветваш, Аурел?» Аурел дълго не отговори.
Не знам причините за тази война, но съм сигурен, че са сериозни. Ако ти кажа откажи се, Вангел. Все едно, че съм го извикал в кладенец. Белия кимна. Мога ли да купя съгласието на княжеските съветници? Или поне мълчанието им? Аурел не скри изненадата си. Имаш ли представа какъв разход е това? Аз съм достатъчно богат. Офицерът отпира сеяно. Не съм готов за такъв отговор. Ще пиша в Яш. Имам 2-3 приятели, с които мога да говоря откровено. Трябва ми време. Имаш го, Аурел. Всички разходи поемам аз, но най-късно в средата на октомври моите конници трябва да отплуват от Скендера. Аурел млъкна задълго. Намери начин да се представиш на Сигизмунд. Ако той те хареса, проблемите намаляват наполовина. Беше ред на Белия да потъне в мисли. Познаваш ли го? Да познаваш един човек, значи да знаеш слабостите му. Сигизмунд е млад мъж. Слабостите му не са по-различни от нашите. Жени, коне, злато. 11. Корветът влезе в делтата на Дунава и тръгна срещу течението. Плаването нагоре по реката се оказа сложна работа. Вятърът духаше от запад на изток и корветът беше принуден да пълзи на зигзаг, напипвайки като слепец талвега на Дунава. 2 денонощия му бяха необходими да се измъкне от каналите на делтата, но когато навлезе в същинското русло и ширината надхвърли 1 левга, пътуването тръгна по-леко. Вятърът смени посоката, сега биеше от северо-исток и белия дявол заплава по-уверено. Брегът беше живописен и горист, нисък и заблатен във Влашко, висок и горист в България. Реката гъмжеше от рибарски лодки, от еднодръвки до ветроходи с кливерно платно, а те създаваха допълнителни пречки. Целта на Вангел беше Виена. Щеше да се представи в банка братя Бернштайни чрез агентите и да осигури складове и пласмент на зърното. Операцията изискваше дискретност и появяването му в банката формално имаше друг повод. Княз Авалов щеше да депозира в сейфовете и злато в Крусадос и Луидори, златни предмети на изтока, амфори, ибрици, ятагани и ханджари, които заемаха много място и бяха истинско изкушение за алчни погледи. Празният корвет се бори 9 денонощия с течението, а натежал, с пълни трюмове и избягващ десния бряг, пътуването до Виена щеше да му отнеме минимум 20. Скитайки из столицата на свещената Римска империя, Вангел започна да разбира промените, настъпили у жена му. За разлика от разгулното, диво богатство на Ориента тук, в сърцето на Европа, разкошът приличаше на майсторски нарисувана картина. Дворци, аристократи, пари и лакей, всичко беше на точното си място. Виена беше най-чистият град в света, конете подстригани и вчесани, децата руси и ангелски чисти, слугите учтиви и сервилни, жените предизвикателни, отрупани с злато и скъпоценности и в неизменната коприна. За разлика от свирепите, агресивни тълпи на Истанбул тук улиците бяха истинско удоволствие, хората ведри и усмихнати. Императорската гвардия, по римски образец наричана преторианска, освен пазителка на реда и короната беше онази велика прослойка, която създаваше спокойствието и беше мъжкият елит на града. В Истанбул тази роля играеха еничарските табии, а от сравнението на Белия му се повдигаше. За разлика от София той си даваше сметка, че този град не е за него, че няма нито финесът, нито културата, за да заеме достойно място сред населението му, още по-малко сред аристокрацията, лелея на мечта на жена му. Богатството можеше да го вдигне най-високо до нивото на еврейна, лихвари Белия благодари на Бога и случайността, че го изхвърлиха на молдовския бряг. Децата обаче можеха да учат във Виена. Богати, титулувани, чужди на комплекси, непринудени да крият миналото си, те можеха да опитат климата на този град и ако жизнената им левантинска кръв устоеше на изпитанията, и да се сраснат с него. Момчетата ще учат във Виена? Мислеше Вангел, търсейки адреса на банката. Братя Бернштайн бяха дребни, хилави евреи, с дълги редки бради и семитски носове. Полуничките и червените коси те спадаха към типа джинджи, или червен идиш, най-способната прослойка на еврейството. Княз Авалов беше клиент на молдовския клон на банката, затова и двамата братя излязоха да го посрещнат. За голямо неудоволствие на Белия не намериха общ език. Бено, младият брат, отиде да доведе преводач от френски. Още едни уши щяха да узнаят истинската причина за идването му във Виена, а това го изнервяше и го пълнеше с лоши предчувствия. Появи се млад еврейн, плешив, с болнав вид и трескави, шарещи очи.
Ваше превъзходителство, каза на изящен френски той. Поканен съм да бъда посредник при разговорите ви с господа Бернщайн. Приемате ли ме за преводач, княже? Вангел кимна. Кажете на господата, че нося два съндъка с злато, които искам да предам на съхранение. Предметите ще останат в сейф, но с монетите банката е свободна да оперира. С какви образи са монетите, ваше превъзходителство? Попита Хано Бернщайн, големият брат и директор на Сдружението на еврейските банки. Крусадос и Луидори. Лихвата на братя Бернщайн е 1,5%, ваше превъзходителство. Молдовският клон оперира с 2,5%, но това е поради пазарни съображения и само за ориента. Вангел знаеше, че го лъжат, но и без лихва би депозирал златото, стига банката да подкрепи зърнената операция. Приемам господа. Депозитът е половината от причината да ви посетя. Евреите едва потискаха радостта си. Златната инжекция на Русия княз щеше да повдигне оперативния престиж на банката, а братята щяха да спечелят истинско състояние от процента, който отбиваха от лихвата. Банка братя Бернщайн се ласкае от мисълта, че всички финансови и търговски дейности на княз Авалов за в бъдеще ще минават през нейните кантори. Моето желание е същото. Кимна Белия. Трябва да предупредя, че следващата операция се нуждае от дискретност. Поне на първо време. В нашата работа това се подразбира, ваше превъзходителство. Вангел се обърна към преводача. Вашето име, моля? Аарон Аса, ваше превъзходителство. Искам да ви предупредя, господин Аса, че трябва да забравите всичко, което ще чуете след малко. Аз имам лоша памет, ваше превъзходителство, лукаво и угоднически каза еврейнат. Белият дявол започна сделката с глупавото чувство, че тръгва бос по огън. Става дума за внос на зърно, господа. Огромна доставка. Моите кораби ще го доставят във Виенското пристанище. Цената на центнер е с 1 шилинг по-малка от традиционния влашко-молдавски внос. От вас искам да наемете складове и да ме свържете с търговци на едро, не мен лично. Търговията ще се води от Иван Калудов Влаха и в негово присъствие. Печалбата ще се превежда в молдовския клон на вашата банка. Ясно ли се изразявам, господа? Напълно, ваше превъзходителство. В нашите възможности е да уговорим и капарираме складове, да подготвим търговски транспорти, стига да имаме гаранция, че житото наистина ще пристигне на виенските кейове. Гаранцията съм аз, господа. Във вашите банки има достатъчно наличност, за да покриете разходите при неустойка. Тогава всичко е наред, ваше превъзходителство. Моят брат ще мине в съседната стая да изготви договор по тези клаузи, ако не възразявате. Не бързайте, господа, има още една сделка, която искам да обсъдим. Момент, ваше превъзходителство, по-старият брат го прекъсна учтиво, но безапелационно. Преди да минем на друга тема, трябва да се споразумеем за процента от печалбата, който ще остане за банката. Вангел знаеше, че такъв въпрос ще последва и беше готов с отговора. Няма да има процент, господа. Как да ви разбирам, княз Авалов? Ще се задоволите с това, което отбивате от лихвата за златото? Сега беше ред Хано Бернщайн да търси отговор. Но това е традиция у нас, княже. Банките Алкалай, Фаденхехт, а и австрийците дават 2,5% и в страната, и в чуждестранните си клонове. Ако не се споразумеем, ще се обърна към някой от вашите конкуренти. Вангел импровизираше. Нямаше представа за истинското положение на нещата, но интуицията му подсказваше, че напипва същината, а лицата им го потвърдиха. Аса превеждаше с възбудена ехидност и това беше още едно доказателство, че блъфът на братята не е минал. Да приемем, че този въпрос търпи договорки, ваше превъзходителство. Ние нямаме практика да разочароваме клиентите си, но една банка оперира само при изгода. Знам, господин Хано, но и знам какво значи 1% върху милиони. В зърнената търговия вие ще участвате само като посредници. Печалбата ви ще бъде запазването на клиент като княз Авалов. Хано се поклони ниско и се обърна към брат си. Подготви договор за неустойките. Бено излезе от стаята. Настъпи мълчание. Вангел знаеше, че за еврейна е трудно да продължи сделката, след като клиентът го е заловил в измама, но все още не беше намерил начин да му помогне. Господин Хано, започна Белия.
Ако доверието между нас остане ненакърнено, и аз, и вие ще имаме само изгода. Разбирам, ваше превъзходителство. Банкерът избягваше да среща тежките очи на княза. Да мигнем към третата част на сделката. Вангел кимна и се взря в лицата пред себе си. Това ще бъде най-деликатната мисия, която банката ще поеме, господин Бернщайн. Искам да ви предупредя, и вас, и господин Аса. Цената на недискретността ще бъде собственият ви живот. Това не е заплаха. Не бива да го приемате трагично. При запазена тайна не съществува никаква опасност нито за вас, нито за операцията. Сега беше ред на Хано да набере предимство. Ние избягваме. Не, отказваме подобни операции, княз Авалов. С отказа си губите процента от златото. Или ще поемете трите операции, или ще се обърна към конкурентите ви. Още днес. Хано се мъчеше незабелязано да трие потта си, но притеснението му личеше и Вангел беше сигурен, че в крайна сметка нуждите му ще бъдат задоволени. Ние сме евреи, ваше превъзходителство. Свещената империя ни е дала подслон и възможности за печалба при условие, че спазваме законите й. Няма да нарушите законите. Прекъсна го Белия. Бено се върна с документите, но усети напрежението и остана до вратата. Добре, ваше превъзходителство, ще се постараем да задоволим желанията ви. Бъдете любезен да обясните за какво става дума. Трябват ми 1000 мускета, 100 бурета барут, барутни торби, ботуши, униформи и хусарски наметала. Бързо. След 10 дни, най-късно 2 седмици, трябва да тръгна обратно. В тази сделка, господа, вие ще имате своя дял. Белия дявол получи документ за наемане на складове на името на Влаха, капарото на търговците на Едро, които щяха да съставят зърнените кервани за Европа, и започна да чака сигнал за товарене на оръжието. Бездействаше, скиташе из града, ходеше на конни надбягвания, но спазваше анонимността и никой не чу името му. Вечер се прибираше на борда на Белия дявол и гледаше как гасне пред очите му най-осветеният град на света. Сутрин тръгваше обратно. Обиколи най-скъпите лицеи, представяйки се за икономно измислен трансилвански княз. Разучи възможностите на колежите. Константин и Филип отговаряха на всички условия да бъдат приети и в най-елитните от тях, но баща им избра хусарски пансион. Виена дрънкаше оръжие. Интересите й се сблъскваха с отоманските претенции за унгарската пуста и войната щеше да избухне всеки ден. Конни полкове се придвижваха на изток, тежки унгарски коне мъкнеха артилерия, прашни пехотинци спяха в движение и въпреки веселието и жизнерадостта, най-привлекателните черти на този град, зараждаше се и нещо зловещо. Многократно надраснала стените си, Виена, уверена в силата и духа си, отдавна беше престанала да мисли за самоотбрана. Белия дявол обаче познаваше Отоманската империя по-добре от който и да е австрийски пълководец и ползвайки опита при Лепанто, не залагаше на австрийското оръжие. Товаренето щеше да стане вечер, на тъмно, така че целият му ден беше свободен. До какъв разцвет може да стигне един християнски народ? Мислеше Белия, бродейки безцелно по улиците. От сравнението му призляваше. Робията на българина беше противоестествена, неморална, безбожна. На 18-тия ден братя Бернщайн изпратиха Аронаса. Товаренето трябваше да започне през нощта. Оставаха няколко часа. Вангел излезе на пазара. Скиташе да убие времето. Погледът му падна на няколко малки, уродливи коня, по-ниски от магарето, но на вид силни, дори могъщи. Белия избра 4 животни, плати ги и ги поведе към корвета. Това беше подарък за момчетата. 2 урода щеше да остави в Яш, другите да заведе в Скендера. Сурги посрещна срамжене, но след като опита силата на копитата им, престана да им обръща внимание. Плаването по течението беше истинско удоволствие. Заповяда да оберат част от платната и Белия дявол заплува леко като албатрос. Когато наближиха Влашкия бряг, изведе корвета от Талвега и докато не отминаха Гюргево, държеше борт на брега с риск да заседнат в наносите, но и с възможността да опитат силата на течението. Няколко пъти мореходният, дълбок за река Кил задираше дъното, но пълноводният Дунав стоварваше масата си и Белия дявол продължаваше спускането. На 7-я ден излязоха от делтата и нагазиха в морето. Беше краят на юни, най-спокойните дни за Понти началото на истинското лято. На 2 юли княз Авалов върза корвета на пристана в Скендера. Посрещнаха го Лазар и Влаха.
Сокон беше останал в килия, котленеца беше зарязал бременната си жена и скиташе из Бесарабия да търси коне за армията на княза. Белия се изкъпа на пара и излезе гол на слънце. Кръглата му къща имаше вътрешен двор, скрит от погледи, а пристройката на прислугата беше на половин левга на северозапад по брега на езерото. Подсъхна, облече халата и отиде на масата при езерния кей. Лазар и Влаха го чакаха с кафето и първата партида холандски тютюн, пристигнал по ходатайството на Дърмънд. Белия обяви акцията. В началото на октомври Влаха щеше да се представи на братя Бернштайн. Щеше да пътува с корвета във Виена да го пребоядиса, да смени името му и да чака в складовете, докато Сокон преведе флота на 3, може би дори на 4 курса между Татар Бунари и Виена. Когато житото влезе в складовете и шхуните отплават, Влаха щеше да върне името на корвета и да акостира в Скендера, промъквайки се нощем по край Гюргево и Черна вода. Утре заминавам за Яш, каза Вангел. Ще се бави една седмица. Влаха ще извози оръжието при котленеца и ще чака тук. Лазаре, ти идваш с мен? Тръгваме в зори. Уродите ще издържат ли? Яки са като биволи. Отговори шуреят му. Влах, настани моряците в килия. Ще ми трябват в началото на август. Върви. Влаха скочи. Отивам, княже. Търсиха те воеводите Кобадин и Неводари. И княз Абруд. Молят те да ги навестиш, щом се върнеш. Добре, Влах. Благодаря. Момчето хукна да изпълнява заповедите. Отдавна не сме се виждали, Лазаре. Отдавна, Дон. Белия чу обръщението, но не реагира. Сърдиш ли ми се? Дълго и напрегнато Лазар Шкодер се взира в езерната повърхност. Грешката е моя. Трябваше да ти кажа. Още тогава. И нямаше да ме нападне онзи сляп час. Никога. Знам, Дон. Аз съм с една ръка. Жените не обичат сакатите, а това момиче. Лазар въздъхна тъжно. Ще мине, Дон, ще забравя. Ти си мъж, Лазар Шкодер. Пират, ние с тебе знаем къде загуби ръката си. Не искам да чувам думата сакат. Ти си богат, смел мъж и всяка жена ще бъде поласкана, ако й обърнеш внимание. Лазар продължи да отбягва погледа му. Мана не обича котленеца, Дон. Тя ли ти каза? Видях го в очите й. Цъфнала от бременността, хубава. Стефан влезе за вино, тя седи през масата, сълзите текат от очите й, а се усмихва. Горчиво, Дон. Няма да стъпя там, не ме пращай. И направи казармата в моята къща. Тук ли оставаш? Фяш. Докато дойде време да тръгна за Татар Бунари. По-близо до децата. Самотата ме убива. Вангел знаеше, че не може да остане нито миг повече насаме с шурея си. Ще видим, Лазаре, ще мислим. Оседлай Ром. Ще навестя съседите. Утре сутрин тръгваме. Белия препусна към Кобадин, но когато се отдалечи от Скендера, свина юки на кошия се понесе към чифлика на котленеца. Когато скочи пред оградата, беше светло. Два мъртва и прибираха овцете в кошарите, кучето лаеше до скъсване, но Сур го държеше на разстояние. В открити навеси пръхтяха стотина коня. Добре дошъл, господарю. Мана седеше под една върба и пъстрата й рокля се сливаше с шарената сянка на дървото. Добре заварила. Белия прескочи стола и седна срещу нея. Къде е Стефан? По селата. Купува коне. Не се е връщал цял месец. Бременността беше напреднала, лицето й беше в кафяви петна, устните напукани, но очите все така дяволити и предизвикателни. Как си, Мана? Наближава ли освобождението? Наближава. Кимна момичето. До седмица ще родя, господарю. Как живеете? Вангел почувства необясним смут. Красиво е тук. Живеем. Стефан работи. Като не работи, скита по селата, коне да търси. Разбирате ли се? Той е добро момче, пътило. Знае да цени и добрината, и смирението. Не се познаваме, княже. Вангел не повярва на ушите си. Не се познавате. Добре ли те разбрах, Мана? Момичето кимна. Казах му всичко. Отдели ме в друга стая, не говори, мълчи и работи като роб. Детето. Вангел посочи корема й. Мана хапа устни, въртя очи, после сълзите й рукнаха. Твой плод нося, господарю. Белия почувства цялата комичност на положението си. Сигурна ли си, момиче? Мана продължи да кима през сълзи. Стефан знае ли? Не, господарю. Казах му, че е на един войник от килия. Пазиш ли ме?
Бившата слугиня наведе глава и дълго стоя неподвижна. Искаш ли да те дам на Лазар, мъна? Няма да ме вземе. Такава? Не сега, на есен. Ще говоря с Стефан. В началото на зимата, ако е рекал Господ, ще бъдеш при Лазар. Искаш ли? Боже, господарю, не знам как ще изкарам до зимата. Очите й отново плувнаха в сълзи, ръцете й потърсиха неговата зацелувка и поклонение. Белия стана. Изпрати ме до коня. Мъна подпря ръце на корема и тръгна след него. Лазар е мой шурей. Ако го направиш за смях, с тези две ръце ще те удуша, момиче. Запомни го. Станеш ли шкодер, забрави мъжете. Вангел скочи на гърба на Ром и потегли галоп. Ако се беше обърнал, щеше да види припадналата мъна, просната с цял ръст пред дворната порта. Фяш го чакаше писмо от Шон Мърдок и покана да се яви в британската легация. София отсъстваше. Бриджит му каза, че е на гости в ударение да залел и ще се върне след вечеря. В първия момент реши да пита за адреса, но чу щастливите крясъци на момчетата и се отказа. Лазар ги беше качил на уродите и яхнал Ром, ги предвождаше като гигант, армия джуджета. Кончетата бяха оседлани, стремената съобразени с дължината на краката им. Бриджит извика, уродите се подплашиха и побягнаха в галоп, но момчетата се задържаха на седлата, прекосиха площада и изчезнаха от очите му. Не се бойте, Бриджит. Синовете ми са в сигурни ръце. Горкият Лазар беше едноръг. Ще се преоблека и ще изляза в задния двор. Моля, кажете в кухнята да сварят кафе и лате да поговорим. Вангел се преоблече и слезе. Французойката го чакаше. Край масата се въртеше слугиня в очакване на заповеди, каната с кафето беше сервирана, а той нямаше нужда от друго. Разкажете ми нещо за момчетата, Бриджит. Какво искате да знаете, княже? Всичко. Французойката се усмихна притеснено. Не е лесно. Опитайте, Бриджит. Искам истината. Отговорът изтруваше извънредни усилия и Ваня виждаше смута й. Много са различни, княже. Константин по-бавно взема решения, но вземе ли веднъж, става спокоен и сигурен. Не, не е колеблив, разсъдлив е, а това го кара да изглежда бавен. В игрите е по-силен и по-бърз от брат си. Когато Филип беше на неговите години, Константин има дълбок сън, събужда се ласкав, усмихнат и веднага скача от леглото. Учи по-бавно от брат си, но това, което усвои, знае твърдо. Малкият има по-услужлива памет, но не се задълбочава в нищо и решенията му са по-скоро въпрос на каприз, отколкото на обмислене. Ясно ли се изразявам, княз Авалов? Напълно, Бриджит. Продължавайте, моля. Константин зрее в по-големи обеми. Иска да покори моретата като вас, да бъде войник и рицар. С княгинята се отнася като с дама, която трябва да бъде покровителствена, с мен като приятел, поне близък човек, и винаги е готов на защита. А Филип? Неволно попита Белия. Казах ви, княже, децата са много различни. Филип е прибързан, има лош, нервен сън. Раздразнителността се дължи на тежко прекарани нощи. Може би ще изживее това състояние. Носи една вродена дързост, незачитане, което аристократите, извинете ме, придобиват в по-късни години. Бриджит вдигна очи да види реакцията му, но Белия и кимна окуражително и тя продължи с видимо облегчение. Филип съзнава, че е княз, че е по-богат от другите, че всички наоколо са наети за негова прислуга и открито демонстрира положението си. На тези години той има по-господарски маниери от вас, княже, извинете дързостта ми. Говорете спокойно, Бриджит. Доволен съм от вас. Моля, продължавайте. Те са момчета, княже, малки момчета. В игрите им се поражда съперничество, както между всички деца. В такива конфликти Константин е рицар, а Филип. Филип, княз. Искахте да кажете подлец, Бриджит? Силна дума, не, княже, той все пак е дете, но мисля, че някой по-авторитетен от мен. Равен не му, трябва да му обясни някои понятия. Доброта, великодушие. Смирение, ако щете. Кой е той, Бриджит? Майка му? Чуха конски тропот и крясъци. Дори басът на Лазар беше весел и възбуден. Не, княз Авалов. Княгинята, като всяка майка, е склонна да прощава. Вие? Появи се Лазар, следван от племенниците си. Лицето на албанеца грееше, Филип висеше на единствената му ръка, пищейки от възбуда. Той е по-красивият от двамата. Помисли Белия, прехвърляйки погледа си на другия.
Константин вървеше от лявата страна на войчо си, усмихнат, но сдържан, гъвкав, а като че ли тежък, с весели очи, а с тежък поглед. Отново прехвърли вниманието си на Филип. Момчето имаше красивите, черни изписани очи на майка си, но поглед нямаше. Ранг, започваше писмото на Шон Мърдок. Консилиумът на лордовете отказа да те направи пер на Британия. Формалната причина е, че си чужденец и че не живееш на територията на островите. Въпреки това името и авторитетът ти са високи и заслугите ти при Гибралтар записани в специалната бяла книга на Foreign Office, чест, която рядко се оказва на чужденец. Консилиумът на лордовете предложи на Адмиралтейството да те покани на английска служба с чин капитан адмирал и да признае титлата княз, която у нас се равнява на дук и е най-високата след титлите на кралското семейство. Ако не приемеш това предложение, заслугите към Британия ти дават някои извънредни права, които е редно да знаеш. На първо място, посолът на нейно величество във всяка точка на земното кълбо е длъжен да ти оказва съдействие, да се застъпва за правата ти пред короната и законите на страната, в която е аташиран. Второ, твоите кораби имат свободен достъп и са освободени от мито във всички наши пристанища. Трето, твоята съпруга княгиня Авалова и нейните дъщери, стъпили на наша територия, влизат по законно право в контингента на придворните дами. Четвърто, твоите синове имат право да учат по избор в кой да е от лицеите, колежите, университетите на Англия, както и да постъпят в флота или в армията на нейно величество. И, пето, последно, в случай на смърти, кавалерът на Железният кръст на Свети Джеймс, имаш право да бъдеш погребан в алеята на британските капитани и спускането ти в земята да бъде придружено с артилерийски салют. Извън пожизнените ти привилегии, ако някой ден решиш да посетиш Британия, Адмиралтейството е натоварено да подготви официалното ти представяне в двореца Сейнт Джеймс в присъствието на всички личности с значение, намиращи се в момента на островите. Това е, Ранг, скъпи приятелю. Смарти Смайли замина за Лондон, Кърк Холкинс получи губернаторството на Джамайка и титлата сър, между другото и аз също, а това ни прави членове на консилиума на лордовете. Ако имаш път към Гибралтар, ще се радвам да ми гостуваш. Сър Шон Мърдок, губернатор на крепостта Провиденс, бивша Суета. София онемя. Ти имаш английски орден. Вангел кимна. Къде е? Виси на мускетите в каретата. Жена му скочи и дръпна звънеца. Когато се появи слугинята, с нервен фалцет и заповяда да донесе кръста. Ти си воювал за Британия. Правил съм услуги на флота й. Срещу Турция. Срещу Испания. Испания. Познават ли те там? Вангел се усмихна. Йезуитите ме проклинат от Амвона. Не само мен, поколенията ми до девето коляно. Защо? Плахо продължи да пита София. Помогнах на Англия при Гибралтар. Къде е това? Входа за Атлантика. София не разбра къде, но за нея беше без значение. По-важно беше официалното признание на най-великата сила в света. Фяшките салони аристокрацията подражаваше на французите, но изпитваха страхопочитание към Британия като към нещо непостижимо, висше, поставено над всякакви уговорки, заедно с това опасно и безмилостно. В обожанието към англичаните имаше нещо от респекта на котката към лъва и именно за това София беше толкова поразена. Кралицата знае ли кой си? Кръстът е награда от нея. Аристократите. Тия, дето владеят морето, далечните страни. Простодушието й беше толкова всесилно, че Белия беше склонен да й прости прекомерното вживяване в салона. Заедно с тях атакувах протока, продължи да й обяснява той, сигурен, че нищо не разбира. И ако отидем в Англия, ще ни посрещнат като видни гости, ще ни представят на кралицата. Така уверява Шон. Кой е той? Губернатор. Пашата на Селта. Знам какво е губернатор. София се намръщи. Кога ще заминем за Англия, Вангели? Не знам, някой ден. А защо не тази есен? Белия поклати глава. До пролетта съм заед. Каква работа имаш? Моя, София. И аз, жена ти, не мога да я знам. Не. София напълни очите с сълзи. Груб си. За да не бъда, никога не питай. Понякога. Ето, сама разбираш, Белия хвърли писмото на масата и стана. Изпрати слугата в легацията. Трябва да се срещна с посола. Ще отидем заедно, нали? Вангел не очакваше такава претенция.
каква работа имаш в легацията? Аз съм твоя жена, Вангели. Кресна тя. Когато си тук, ще ме водиш навсякъде. Белия излезе на верандата. Долу под него Бриджит занимаваше децата. Три светли глави се бяха навели над книга с картинки, а звънкият глас на французойката изливаше сладък елей в албанските уши на момчетата. Ще ги пратя в английски колежи. Къде ще станат годни мъже? Там, където мъжките добродетели се ценят по-високо от салона. Трябва да говоря с Жон Дърмънд. Сър Кърнилиъс Кабот, посолът на Британия в Яш, връчи на белия дявол официален меморандум на привилегиите, гласувани от консилиума на лордовете. Церемонията се извърши в присъствието на първенците на княжеството. Тук беше градоначалникът на Яш, маршалът на гвардията, министърът на полицията, собственици на банки, притежатели на едри чокояти и жените им. Когато официалната част свърши, сър Кърнилиъс даде знак на прислугата да поднесе шампанско, взе белия под ръка и го отведе на просторната тераса над градината. Как живеете в тази страна, княже? Нормално, милорд, започнах да свиквам. Вие имате нужда от поле за действие, господине. Молдова ще ви задуши с зловонието на безличността. Моята дейност е възможна само от територията на Молдова, милорд. Аз воювам с Отоманската империя. Знам, княже. Сър Кърнилиъс извади писмо от джоба на сюртука си. Лорд Дърмънд ще ви гостува в края на лятото. Белия кимна. В писмото си негово превъзходителство описва подробно войната ви с империята. Мога ли да ви окажа съдействие, княже? Имате ли нужда от помощ? В момента не, сър Кърнилиъс. Благодаря. Познавате ли княз Сигизмунд? Чувам, че е изказал желание да му бъда представен. Той е суетен и капризен. Млад човек, нерешителен, променлив. Лесен за влияние и натиск. Съветвам ви, когато се явите пред него, да носите кръста. Сигурен съм, че това ще му направи впечатление. Вангели имаше намерение да разиграва този театър и на остри слух. Ще му говоря за вас, княз Авалов. Още утре Сигизмунд ще знае, че Британия ви признава благородните отличия и ви предлага да заемете място сред прославените и капитани. Благодаря, милорд. Предложението му спестяваше някои обяснения, които можеха да минат за нескромност, дори за фарфаронска хвалба. Не ми благодарете, княже. Това е мой дълг. Сър Кърнилиъс се обърна с лице към салона, сега светлината падаше на сивото му сбръчкано лице. Посолът беше прехвърлил 60-те години, но тялото му беше все така живо и стройно, очите му сивееха, оределите коси откриваха висок лоб, прекосен от упорити бръчки. Имате очарователна жена, княже. Ще бъда щастлив, ако се сближи с леди Кабот и дъщерите й. Благодаря, милорд. Естествено вие знаете, че моят дом е винаги широко отворен за вас. Да, милорд. В редките си престой в Яш ще ви гостувам с удоволствие. Надявам се, господин посланик, че няма да откажете да ми върнете визитата. Сър Кърнилиъс се засмя отривисто. Да премахнем протоколните учтивости, княже. Лорд Дърмънд ви нарича мой приятел. Джон наистина е мой приятел. В края на лятото ще ловуваме в Скендера. Чувствувайте се поканен, сър Кърнилиъс. Ще пристигне в Молдова. Как? Моят кораб ще го вземе от Истанбул. Него и леди Даяна. Така ли? Кабот изглеждаше възбуден. Трябва да кажа на жена ми. Майката на леди Даяна и леди Кабот са родени в съседни имения в Йорк. Разбира се, фамилиите Дърмънд, Уотърбридж принадлежат към старото воинство. Белия нямаше представа от английска история, но познанията му бяха достатъчни, за да разбере, че Джон Дърмънд принадлежи към най-старата аристокрация и че за Кабот ще бъде чест да ловува с него. Поканата се отнася и за леди Кабот, милорд. Разбира се, ще бъда щастлив да посрещна и дъщерите ви, ако младите дами не сметнат, че компанията ще им бъде скучна. Напротив, княже, ще бъдат поласкани. Ще ви помоля лично да им отправите поканата. София измъчваше френския си език в разговор с масивна матрона. Оказа се княгиня Абрут, жена на маршала и първа дама в свитата на младата княгиня Батори. Поздравявам ви с високото отличие, княз Авалов. Пискливо, с неприкрита походка за тази планина от месо. С княгиня Авалова уговаряхме гостуването ви у нас. Утре заминавам. Ще се върна след 7 дни. Тогава, ако не възразявате, ще поднеса уваженията си на благородния маршал.
Нашата господарка иска да ви види. Маршалката не се предаваше. Не можете ли да отложите пътуването? Съжалявам, не. Но след 7 дни ще бъда на ваше разположение. Вангел взе София под ръка и вежливо, но твърдо я отведе. Защо бързаме, Вангели? След малко ще започнат танците. Трябва да се подготвя за среща с княжеската двойка. Мислеше Белия. Пътуваха с ландото, макар да бяха на 200 метра от дома си и ако останеше на него, би предпочел да се разтъпче. Когато си сама, стой колкото искаш. Каза той. Моите визити ще бъдат кратки. На границата на неучтивото. Защо? Искрено очудена попита София. Не знам. Наистина не знаеше. Така ще бъде. Винаги. Децата спяха, но Бриджит дрънкаше на клавесина, сигурна, че господарите ще се приберат сутринта. Искам вино. Каза Белия. Повикай Бриджит. Елай ти. Ваня отиде да се преоблече. Чувствуваше се отвратително. Белия дявол от Янина, пиратът, фантом беше станал салонен лъв. Движеше се в общество, ласкаеше жени, правеше се, че не вижда походта им, общуваше с мъже, криещи непородена от нищо, непредизвикана омраза, играеше на опасен мъж и едва потискаше отекчението си. София си въобразяваше, че популярността е равнозначна на обич. Белия можеше да си представи какво говорят зад гърба на наивната му, простодушна жена. Не биваше да й разбива илюзиите, напротив, трябваше да скрие недостатъците и зад блясъка на ориенталски разкош. Докато аз скитам из България, ще ги изпратя в Париж. С Бриджит и момчетата. Взел решение, Белия дявол излезе в градината. На масата между двете жени седеше Лазар. Ще ти преча ли, Дон? Попита на лингва франка той. Не. Вангел изпи жадно първата чаша. Утре заминавам за Скендера, Лазаре. Ще дойдеш ли с мен? Не, Дон. Имаш ли някакви поръчки? Остави миром. Ще науча синовете ти да яздят. Вангел кимна разсеяно, търсейки думи за гувернантката. Колко сте годишна, Бриджит? 21, княже. Защо дойдохте в Молдова? Тук търсят гувернантки. Родителите ми имат малки доходи и много деца. Успяхте ли да спестите нещо, Бриджит? Пестя, откакто съм при вас, княже. Отделям всичко, което получавам. Ще се върнете ли във Франция? Нямам шансове там. С преподаване ли смятате да се занимавате? Докато събера достатъчно средства, да, княже. За какво пестите? Ако не е тайна? Момичето се изчерви. Един ден ще отворя моден салон, ваше превъзходителство. Парижката мода залива света. Ако никой не ме изпревари. Ще шиете рокли. Ще моделирам. За шеф ще наема жени. Вангел наля вино на Лазар и на себе си. Вярвате ли, че ще бъде доходно? Надявам се, княже. Ще работя денонощно. Белия се усмихна. Тягостното настроение от приема беше започнало да се разсейва. И на кого ще оставите синовете ми, госпожице? Без вас те са загубени. Очите й светнаха благодарно. Няма да ги изоставя, княже. Поне докато има какво да научат от мен. Белия извади кесията, която беше приготвил. Това са Столо и Дора, Бриджит. Ваши. Моята оценка за вчерашния ви анализ. Княже, моля ви. Мълчете, Бриджит. Белия обичаше да произнася името и не изпускаше случай да го направи, макар да не го съзнаваше. След една седмица ще попитам, Бриджит, какво да правя с Филип. И ще очаквам същата прецизност. В очите избухнаха сълзи, но Вангел предпочиташе да не ги види. На здраве, Лазаре! На здраве, Дон! Ще подаря диомет на княз Батори. Продължи на лингва франка той. Дон! Лазар се задави. Не! Моля те! На господар, господарски подарък. И на мен ми е криво. Тогава заплоди рапките. Лазар не криеше отчаянието си. Поне породата да запазим. Влаха се занимава с тях, Лазаре. Докато съм в Скендера, искам да поръчаш златни стремена, сбруя и шпори. Лазар кимна замислено. Трябва да спечеля княза. Само Диомет е в състояние да го превземе. Влаха беше заплодил кобилите. Изглеждаше отслабнал, но горд от себе си и пълен с желание да действа. Белия го изпрати да доведе сокон от татар бунари и препусна към котленеца. Стефан въросваше къщата си. Беше мрачен, зъл.
Искам да видя конете, каза Белия. В откритите обори пръхтяха 182 коня. Всичките животни, които беше успял да изкупи от Месарабия. Това е, господарю. С болка на виновен изрече той. Армията купува с предимство. Това е всичко, което успях да намеря. Добре, Стефане. Белия не скри разочарованието си. Викни хора да изидат закрити обори и лав скендера. Утре на обяд да си при мене. Белия тръгна през ливадите, но чувството му за недоизказаност го мъчи цяла левга, докато се сети, че не е виждал мъна. Обърна кобилата и препусна обратно. Стефан отново беше на стълбата. Забрави ли нещо, господарю? Роди ли мъна, Стефане? Стефан не очакваше такъв въпрос, изпусна четката, опита се да я хване, подхлъзна се и заедно с стълбата падна в краката на кобилата. Кучетата лавнаха, животното се вдигна на задни крака и Белия успя да я овладее при самата ограда. Чула шума, мъна излезе от къщата. Коремът ти беше празен. Погрозняла, изпостеляла. Състарила се беше, кучката му с кучка. Къде е детето, мъна? Попита той. Вътре, глухо отговори тя. Родих син, господарю. Още един син, помисли Белия. Стефане, ще я взема с мене. Знам, че не живеете. Мъна ми каза. Вземи я, господарю, за Бога. Не я искам, блудница нещастна. Господ да е на помощ. Млъкни, Стефане. Исус е казал, който се чувствува безгрешен, пръв да хвърли камъка. Котленеца се вдигна от земята и започна да засипва с пръст разсипаната вар. Вангел очакваше да добави нещо, но Стефан мълчеше упорито и избягваше да гледа и него, и момичето. Приготви си нещата, мъна. Утре Стефан ще ги докара в Скендера. Тръгваш с мен? Ти и синът ти? На лицето й цъфна щастлива усмивка, тялото й трепна възбудено и полетя да изпълни заповедта му. Благодаря, господарю. Промълви Стефан. Седнала зад него на кобилата, мъна мълча през целия път. В Скендера пое задълженията си с вещината на стара слугиня и Белия я остави сама. За чистокръвните му коне се грижеха като за благородни девици, хранеха ги с смес от просоя чемик, даваха им специална трева, която не надува, и масажираха мускулите с гладка кръгла тояга. Косъмът им лъщеше, копитата бяха обрязани и лъснати с свинска мас. Вангело седла Диомет и го яхна. Заседналото животно даде воля на енергията си. Носеше се като ураган из полетата, отминаха Кобадин, не водари. Всеки момент щяха да стигнат по крайнините на татарбунари. Вангел избягваше градовете, не искаше никой да види коня, но не можеше да го поднесе в дар на княз Сигизмунд, без веднъж да е опитал галопа му. Излязоха на плажната ивица и се понесоха обратно. Това не беше кон, това беше хала. Съвършенство на движенията, яростно гребане на разстоянията, дъх като на спящо дете, ноздри, клокочещи като вулкани. Отминаха Скендера по пътя за Килия, заобиколиха града и полетяха към Измайо, после заобиколиха гарнизонния град и свърнаха към Скендера. Когато слезе от гърба му и хвърли поводите в ръцете на коняра, косъмът на жребеца блестеше като янтар, но беше сух като слама. Диомет не се потеше. Когато мъна влезе в стаята му, Белия заспиваше. Момичето остана до вратата. Беше облечена в бяла нощница, разпуснала коси, учестила дишането си. Какво търсиш тук? Дойдох, господарю. Помниш ли какво ти казах, нещастнице? Помня, господарю, но нали още не съм при Лазар? Вземи ме. Изплака тя. Цяла година мъж не съм виждала. Ще полудея? Ела. Глухо, прегракнало каза той. На сутринта пристигнаха Сокон и Влаха. Лазът се заеда огледа корвета, а момчето отиде с каретата да събере моряците. По обяд дойде Стефан, но Белия го остави да чака. В 2 часа моряците бяха на борда и Сокон потегли за Истанбул. Отиваше да вземе лорд и лейди Дърмънд. След блудната нощ мъна се вдигна от постелята, видя котленеца и запя, протягайки се с леност и предизвикателство. Марш в кухнята. Крясна Белия. Ще влизаш в къщата само ако те повикам. Момичето побърза да изчезне, но Стефан изглеждаше съкрушен, объркан до сълзи. Не обръщай внимание, котленец. Намери си жена да ти подхожда. Знам една, господарю. Зимъс ще ида да я искам. Добре, а сега намери Влаха и елате на езерния кей. Стефан тръгна за Бесарабия, а Иван Калудов из Отоманска България. Мисията им беше тайна и опасна.
Белия дявол имаше нужда от 182 българи, годни да воюват срещу султана. Малко. Ядно мислеше той. Жалка шайка. 12. Подарокът за княгиня Батори наложи истинско насилие на фантазията. Между пиратските съкровища имаше различни накити, но нито един не изглеждаше равностоен на Диомед. Белия имаше нужда от съветник, а никой от близките не беше годен да направлява вкуса му. Знаеше, че скъпоценните камъни са скъпи, че имат измерение в злато, но нито ги различаваше, нито знаеше цената им. Въпреки това избра колие с брилянти и златна диадема с сини, зелени и червени камъни, яхна кобилата и тръгна да иска мнението на Абруд. Завари го с тежко главоболие, посърнал, но започнал да изтрезнява и готов за нови изстъпления. Безценни бижута, Ваниел, каза князът заточеник. Какво смяташ да правиш с тях? Избирам подарък за княгиня Батори. Аурел отново се взря в скъпоценностите. Брилянтното колие сигурно е по-скъпо, но аз бих поднесъл диадемата. Това е кралски подарък, княз Авалов. Белия нямаше нужда от повече уговорки. Тази оценка му беше достатъчна. Колието щеше да послужи за подарък на леди Дърмънд. Ваниел, Абрут имаше унизения вид на болен. Загубих на комар. Много пари. Имам нужда от 10 000 рубли. Ще ти ги върна. Утре заминавам за Яш. Ваниел беше започнал да не търпи чуждата зависимост, още по-малко благодарността, предизвикана от подаянието. Ако ти трябват веднага, ела с мен в Скендера. Ако можеш да чакаш, ще ти дам парите в началото на август и не ми говори за връщане. Благодаря, княже. Аурел отпусна чертите на лицето си. Ще прати ординареца. Ела да изпием по едно вино. Имам сведения за теб. Конфликтът с Иран беше избухнал. Англичаните бяха подкрепили бунта на династията Каджар, но кризата беше сближила високата порта с Ескориал и сега дукът на Пинариовиедо беше главният съветник на падишаха. Това значи, че моето писмо до крал Филип е известно на дивана, помисли Ваниел. Битката при Лепанто, Янина, битулското клане и рейдът за Гибралтар вече са свързани и Сокол Лопаша знае, че това е работа на белия дявол. От Шамир Перец знае, че белия дявол се казва Ваниел Аваля, от Дона Родриго, как изглежда. С пълни подробности. Когато на територията на империята се появят въоръжени конници, за властите ще бъде и граф Русия предводител да разпознаят белия дявол. Великият везир наистина беше направил своите заключения, а чрез дипломатическите си агенти беше започнал издирване на имперския престъпник в съседните държави. След установяването на личността и убежището му Соколу беше повикален и Чарагюнеш, сърбин, майстор на ятагана и камата, трениран в дворцови убийства с стилета и гарота. Гюнешбек беше предупреден да чака и вече беше започнал да губи търпение. Австрия е във война с Турция, Ваниел. Или ако още не е, утре топовете ще загърмят, каза Абруд. Русия се бие с шведите на север, с татари и монголи на изток и юг. Германските княжества атакуват Литва, англичаните са във война с целия католически свят, така че ако султанът протегне ръка към Молдова, не можем от никъде да разчитаме на помощ. Искаш да кажеш, че ако започна действия срещу портата, срещу мен ще се опълчи Молдовската гвардия? Точно това искам да кажа, Ваниел. Моят гарнизон първи ще получи заповед да те арестува. Да. Така изглежда. Ваниел стана и подаде ръка на княза. Прати ординареца, Аурел. Най-късно до вечера. Нагизден с златни одежди, Диомед приличаше на бога на слънцето. Почувствал необикновения миг, жребецът затанцува на място, опъна шия, навия и позволи на публиката да го види в най-добрия му вид. Ваше височество, каза Ваниел княз Авалов с смиреното почитание, дължимо на коронованите глави, но с вида си на опасен мъж, който правеше несериозен всеки опит за преклонение. Позволете ми да ви поднеса в дар този необикновен жребец. Неговото родословие може да бъде проследено сред василевските фаворити на влахернските конюшни. Княз Сигизмунд не откъсваше очи от Диомед, гърдите му едва обемаха развълнувания му дъх, очите лъщяха възхитено ялчно. Каква порода е жребецът, княже? Попита Батори. Персиан, ваше височество. Породата е пречиствана столетия. Личи, княже. Красавец. Как се казва? Диомед, ваше височество. Неземна красота, княз Авалов. Благодаря. Никога подарък не ме е вълнувал така. Зарадвахте ме, княже.
Вангел се поклони, но очите му опипваха придворните и търсеха реакциите им. Публиката беше така прехласната в жребеца, че беше престанала да му обръща внимание. От очите на маршал княз Абрут се стичаха сълзи и дребното му тяло трепереше като ударено от треска. Смъка ли се разделяте с Диомед, княже? Попита Батори. Не, ваше височество, този жребец не подхожда на обикновен просто смъртен. Батори го погледна с изненада. Думи на голям благородник, княже. Няма да забравя този ден. Вие ме направихте щастлив, господине. Вангел се поклони още веднъж, но не прекали нито с дълбочината на поклона, нито с времетраенето. Сигизмунд приближи жребеца и прекара разтреперената си длан по шията му, потупа го по гърдите, разгледа златните стремена, златния мундштук, обкованите с златни пирони поводи. Княз Абрут. Сигизмунд се обърна към маршала. Обявете официален лов. Аз ще яздя Диомед. Маршалът се счупи в кръста и остана така, докато говореше господарят му. Вие, княз Авалов, ще яздите от лявата ми страна. Вангел се поклони трети път. А сега, господине, какво мога да направя за вас? Днес не съм в състояние да ви откажа нищо. Вангел смекчаваше колкото можеше остротата на гласа, на очите си, но в това отношение можеше малко и го видя в погледа на монарха. Моля да ми позволите да изразя уважението си към нейно височество. Сигизмунд се усмихна снисходително, всъщност фалши злоба беше изражението, което постигна, но белия дявол се задоволяваше с малко. Ако княз Батори не изпитваше подозрение към личността му, за него щеше да бъде достатъчно. Скъпа, каза той, княз Авалов моли да се поклони на ваше височество. Княже. Гласът на унгарката беше звънък, висок, но топъл, очите също. Вие зарадвахте моя господар и аз ви благодаря от сърце. Вангел протегна ръка и слугата на София сложи в дланта му завитата в пурпурна коприна диадема. Ваше височество, ако думите ви са искрени, моля приемете този малък дар от княгиня София и мен. Белия и подаде пакета и наведе глава. За кой ли път, дяволите да ви вземат? Зиги. Беше ред на княгинята да се задъхва от вълнение. Погледнете, скъпи, това е диадемата на Теодора. Вангел на остри уши. Помните ли стенописа, господарю? В параклиса на княз Влад Дракула. Изображенията на Юстиниан и Теодора. Същото преливане на камъните. Ето рубин в гнездо, около него сапфири. Няма съмнение. Ето тук смарагд с брилянти. Княз Авалов, откъде имате тази диадема? Права сте, ваше височество. Това е диадемата на императрица Теодора, каза Белия, напълно убеден, че ако това е истина, то е най-случайно съвпадение. Монасите от манастира Памакаристос разпродаваха съкровищата на Василевсите, за да наберат средства за борба с династията на османовци. И диадемата, и жребеца купих на търг. Благодаря, княже. И на вас, княгиня Авалова. Унгарката постави диадемата на височайшата си глава и придворните я поздравиха с ръкопляскане. Поредният поклон Вангел извърши машинално, затова формално и недостатъчно почтително. Ром беше добър, бърз и издръжлив кон, но далече от класата на Диомед и Белия се отказа да препуска редом с Батори. Унгарските коне на свитата с нищо не превъзхождаха руския жребец, така че придворните яздеха групово, ориентирайки се по лая на княжеските гончета. Маршалът, който изнемогваше на висока, червена кобила, го представи последователно на някои висши офицери и аристократи, но Белия запомни само Кара и Залео. Това бяха самоуверени мъже, добри ездачи, които предпочитаха дискретността на деловата атмосфера пред празната парадност на унгарската династия. Вангел получи покана и от двамата, а те – обещанието му да ги посети на следващия ден. Поднесоха обяда в ловната резиденция, на 30 левги от Яш, в ниски, гористи планини, сред езера, заобиколени от гигантски мури. Въздухът миришеше на здравец, беше красиво, но Белия предпочиташе и пейзажа, и къщата си в Скендера. Сигизмунд беше убил два глигана, свитата, срандаци, сърни, зайци. Вангел не беше стрелял нито веднъж, макар че имаше и възможност, и доверие в ръката си. Сигизмунд го покани на своята маса, сложи го от лявата си страна и даде знак да сервират. Изгладнелите дворяни се нахвърлиха на дивеча, циганите опънаха лъковете на цигулките и пиршеството започна. Как мислите, княже? Попита Батори. Има ли по-бърз кон от Диомед? Вангел обмисли отговора.
Ваше височество, аз съм живял къде ли не. Бил съм всред сарацините на Берберия, познавам някои от най-могъщите велможи на Отомания, все народи, които обожават коня и знаят да ценят породата му. Но жребец като Диомед никога и никъде не съм виждал. Това не е кон, това е птица, княже. Аз го въздържах. Ако му бях позволил да покаже истинския си бяг, свитата щеше да ни изгуби. Изумително животно. Едва днес си дадох сметка за истинската му стойност. Сигизмунд се замисли. Възможно ли е да създаде потомство? С кожата си Бели е разбра, че откровеният отговор е съдбоносен. Батори се беше влюбил в жребеца и щеше да бъде по-женски ревнив с всичко, свързано или произхождащо от него. В Истанбул купих 4 чистокръвни кобили раби, ваше височество. Диомед ги заплоди, но ще трябва да изчакаме до жребенето. Резултатът не може да се предвиди. Колкото и да са чисти. Все пак кръв се смесва. Батори го погледна остро. Като че ли едва сега проумя отговора. Как ще постъпите с поколенията на Диомед, княже? Зависи от резултата, ваше височество. Ако е задоволителен, ще чакам вашите заповеди. Сигизмунд хареса отговора. Острото му, зло лице се разпусна. Дръжте ме в течение, княже. С нетърпение чакам да видя потомството му. Обядът беше свършил, князът се беше оттеглил за почивка, свитата се беше разпръснала по стаите. Излегнат удобно в плюшено кресло, свалил ботушите си, Вангел чакаше да дадат знак за връщане и рееше по обраслите си голистни гори планински масиви. Почука се. Беше майор домът. Батори го канеше в покоите си. Влезте, княже. В салона присъстваше млад духовник с поддържана брада и умен поглед. Седнете, чувствайте се удобно. Сигизмунд все още беше в ловен костюм. Вино. Озадачен от присъствието на монаха, Белия се задоволи да кимне. Батори лично му наля чашата, поднесе му я и се обърна към духовника. Да ви представя главата на нашата църква, негово светейшество кардинал Валерий. Негово светейшество е мой брат и най-довереният ми съветник. Защо никой не ми спомена за кардинала? Трескаво мислеше Белия. Как е истинското ви име, княже? Попита плътен, школуван баритон. Това, което знаете, ваше светейшество? Неволно остро отговори Белия. Извинете. Очите на духовника за миг не изразиха смут, напротив, бяха все така натрапчиво опипващи. Вие сте православен. Както наричате тази ерес, нали, княз Авалов? Да, ваше светейшество. Вангел отпи от виното. Нямам сведения, че сте ревностен посетител във вашия храм. Бог е навсякъде. Хладно отговори Белия. Вярно е, Бог е навсякъде. Кардиналът стана и с гъвкави крачки тръгна из салона. Защо се заселихте в Молдова, княже? Избрах красива, цивилизована и мирна страна, управлявана от просветен монарх. Беше отговорът. Разбирам ви, княже. Продължи кардиналът. Ценя вашите съображения. Бих искал да знам, ако сте любезен да споделите, преследва ли ви законът някъде по широкия свят. От значение ли е това, ваше светейшество, попита Вангел, след като във вашето княжество нямат претенции към личността ми. Не се сърдете, княже, обади се Батори. Днес ние се запознаваме с вас. Воювам с Отомания, ваше височество. Белия умишлено адресира отговора към Сигизмунд. При Лепанто се бих заедно с флота на крал Филип Испански, подклаждах бунтове на християните в Янина, на остров Корфу. Високата порта определи награда за главата ми. Чувам, че познавате висши гръцки духовници. Отново кардиналът взе думата. Познаваме силна дума, ваше светейшество. Воюва храмо до рамо с византийския архонт Филип Ткон Македонец, който е племенник на Вселенския патриарх. С посредничеството на друг благородник, потомък на династията Погонат, влязох във връзка с монасите от Памак Аристос, откъдето купих диадемата и жребеца. На каква цена? Продължи да пита светейшият брат. Извинете, това засяга само мен. Прав сте, княже. Батори се намеси отново. Британия ви е предложила служба, потвърждение на титли и отличия. Кралицата ви е наградила с железният кръст, свети Джеймс. За какви заслуги, княз Авалов? Все същите, ваше височество. Воювах срещу Отомания, затова предоставих корабите си на кралицата за десант на южния бряг на Гибралтар. Това значи ли, княже, обади се монахът,
че смятате Испания за недостатъчно усърден враг на падишаха и затова залагате на Британия. Позволих си да направя този избор, ваше светейшество. И вярвате, че Британия ще изтласка неверниците от християнските земи? Турция и Британия вече се сблъскаха в Иран. Височайшите братя се спогледаха. Този конфликт все още е поверителна информация, княз Авалов. Не криейки изненадата си, каза Батори. За сега сведенията вървят само по дипломатическата поща. Аз имам интереси в тази част на света, ваше височество, а моите капитани, заповед да докладват всичко, що се отнася до Отомания. Особено в нейно щърп. Сведенията на Аурел Абруд бяха верни, а осведомеността на Белия дявол щеше да увеличи достоверността на всяка негова дума. Разбирам, княже. Батори доля чашата му с вино. Вашият живот буди извънреден интерес в Яш. Това е причината ние с брат ми да пием вода от извора. Изпитвам искрени чувства на симпатия към вас, княз Авалов. Мой ред е да попитам, мога ли да се реванширам? Белия дявол не познаваше дворцовия етикет, не знаеше колко променливо е благоволението на монарсите, затова опита да облегчи тежката криза на единствения молдовец, с когото се беше сближил. Да, ваше височество, започна той. В Измайл се запознах с един смел и благороден офицер, който е имал лошия шанс и неблагоразумието да заслужи вашето неодобрение. Ако молбата ми не е нахална, ваше височество, помилвайте Аурел Абруд. Сигизмунд скочи и нервно тръгна из салона. Този каналия. Човек, който не зачита нищо, освен пороците си. Това е новият Дракула, княже. С какво този негодник спечели уважението ви? С разкаянието си, ваше височество. Белия разбра, че е сбъркал, но нямаше място за отстъпление. Молбата беше отправена или трябваше да бъде приета, или отхвърлена. Аурел Абруд разкаян. Възкликна кардиналът, без да крие иронията си. Дълбоко, ваше светейшество. По-християнски. На лукавие е лукавство. Князът отправя горещи молби към Бога да му върне благоволението на неговия господар. И смятате, че това е искрено? С лошо прикрито удоволствие попита Батори. Убеден съм, ваше височество. Кардиналът се намеси отново. Моят височайши брат беше снисходителен с развратния княз, господине. Наказанието беше минимално. Княжеските съдии поискаха Аурел Абруд да бъде осъден и имуществото му конфисковано. Знам, ваше светейшество. Князът изкара 3 от 5 годишното си заточение в смирен разговор с Бога и покаяние. Вангел намрази духовника от пръв поглед и едва въздържаше желанието си да го стисне за гушата. Затова изпитваше истинско удоволствие, когато можеше да хвърли в лицето му откровен цинизъм със същото коварство, с което кардиналът го подлагаше на разпит. «Ще помисля, княз Авалов», каза объркан, а може би дори затруднен Батори. «Утре ще имате моя отговор». На другия ден не, но на третия княжеският отговор наистина пристигна. По ходатайство на моя приятел княз Авалов ние, Сигизмунд Батори, княз на Молдова и Трансилвания, опрощаваме вината и анулираме заточението на княз Аурел Абруд, възстановяваме воинския му пагон на полковник от княжеската гвардия и отменяме забраната да се появява на територията на нашата столица Яш. Сигизмунд. Готова ли сте с отговора, Бриджит? Попита Белия. Обядваха под сянката на дърветата. На масата бяха София и Лазар. Веднага след обед Вангел тръгваше за Скендера. Да, княже, отговори момичето. Ако ги пратите в лицей, трябва да пренебрегнете разликата в годините. Белия разбра отговора, но искаше да се увери в здравия му разум. Да разчитам на конкуренцията, Бриджит. Мислите, че усилията, които малкият ще положи, ще затиснат някои черти от характера му? Неминуемо, княже. Заетият човек няма време да се възхищава от себе си. Ще помисля, Бриджит. Момчетата заминават в началото на октомври. Не съм решил къде. Когато дойде времето да ги изпращаме, искам да ми покажете проекта си за моден салон. Отутре можете да търсите подходящо помещение, да спазарите жени и да започнете покупка на всичко необходимо. Платове, материали. Това струва много пари, княже. Открих ви кредит в банка, братя Бернштайн, прекъсна я Белия. Лазаре, тръгвам за Скендера. Ще дойдеш ли с мен? Не. Белия отбягваше погледа на Бриджит, Лазар, неговия. Боли ли, албанец? Тъжно мислеше той.
Тази жена не заслужава нито верността ти, нито благородството ти, нито чувствата ти. В Скендера те чака изненада, Шурей. Белия мина на лингва франка. Лицето на Лазар се оживи. Кобилите родиха. Белия поклати глава. Мана се върна. Лазар мълча дълго. С детето. Родила е син. Пе и те чака. А Стефан? Мана не беше жена на Стефан. Никога. Албанецът избърса устата си и стана. Дай ми ром, княже. Тръгвам веднага. Вземи го, Лазаре. Когато копитата на жребеца заглъхнаха, Белия вдигна глава. Разбирате ли този език, Бриджит? Момичето се усмихна тъжно. Достатъчно, за да разбера, че сте благодетел, княже. Вие сте ангел? Очите на момичето плувнаха в сълзи. Аз, ангел? Помисли разсеяно Белия дявол, хвърляйки кос поглед на жена си. София мълчеше сърдито. Левантийският пират отново нямаше време за височайшите й приятели. Вангел, ти си магиосник? Възкликна Абрут. Ти накара този позор да подпише амнистия. През главата на кардинала? Защо не ми каза нищо за Валерий? Не подозирах, че ще се сблъскаш с него. Той е най-големият подлец в Молдова. Ако князът ме беше приел сам, щях да го запозная с плановете си. Имал си шанс, че не е бил сам. Сигизмунд не поема никаква отговорност без съветите на кардинала и брат ми. Докъде стигна с подготовката? Ще разбера в Килия. Моите хора тръгнаха да набират войска. Идвам с тебе, каза Аурел. 38 души го чакаха в чифлика на котленеца. 31 беше вербувал Влаха и 7 Стефан. Бяха мъже от всякаква възраст, но до един приличаха на скитници. Страдаха от инфекции по очите, от кожни заболявания, но ръцете им не бяха селски и мускулите им не бяха печени на открито. Вангел заповяда да се изкъпят, подстрижат и да се явят при Влаха за дрехи. Откажи се, Вангел. С 38 души не можеш да минеш границата. Вангел не искаше да си признае отчаянието и не мислеше за него. Фантазията му виждаше 1000 конници да летят по селата, да възбуждат духовете, да осветляват с историческа гордост потъмнелия от робство българин. Липсата на коне сведе този отряд до 180 души, а сега реалността го правеше по-малък от 40. Ще премина, Аурел. Хората трябва да видят, че някой мисли за тях. Да пробуди гордостта им, да даде воля на трупаната с векове жажда за мъст. Тогава те сами ще се стекат да воюват за страната си. Грешиш, Вангел. Аз познавам тези хора. Ти разполагаш с 40 кръдци, скитници, лентяй. От тях войска не става. Все едно да събереш конница сред циганите в Измайл. Ще ги обуча. От днес до първите дъждове на октомври дните им ще минат в стрелба, езда, във въртене на сабя, в нападения из засада, в галоп на сеч. Ще ги направя по-свирепи от еничари. Аурел свира мене и взе чашата си. Бог да ти е на помощ, брат. Влаха се зададе начало на наемниците. Чисти, облечени в сюртуци, с ботуши на краката, сега те изглеждаха по-добре, но бяха далеч от оная войска с дух и фантазия, която Вангел мечтаеше да поведе срещу султана. Който язди, да мине надясно, каза Белия. Никой не мръдна от мястото си. Не сте ли яхали конски гръб, момчета? Посрещна го тъпо, мъртво мълчание. Влах, ревна Вангел. След 3 дни да минат на галоп през Скендера. Скочи бесен, сърцето му биеше лудо, давеше го срам и гняв. Хайде, Аурел, тръгваме. Лазар излезе да посрещне каретата, Сур скочи вътре и положи главата си в нозете на Белия. Как са имотите, Шури? Разсеяно попита Белия. Наред, Дон. Кобилите са трудни. Още. Всеки момент ще се жребят. Прегледах стапела, Кея. Наред са. Гората пръщи от дивеч, езерото от штука. Това е. Добре дошъл, Дон. Аурел, това е Лазар Шкодер, дясната ми ръка. Князът се поклони. Слугите поеха каретата, а тримата мъже влязоха в къщата. Къде е Мана? Попита Вангел. В моя дом, господарю, венчаха ни в Килия, по-християнски. Сега Мана ще върти моята къща и ще ражда моите деца. Вангел положи усилия да сдържи нервния си смях. А ти защо си тук? Чаках те, Дон. Исках да го чуеш от мен. Сега си отивам. Завинаги. Белия кимна. Върви, Лазаре. Ако съм ти причинил мъка, било е неволно. Знам, Дон. Служих ти честно.
Така е, Лазаре, благодаря. Дай ми една от кобилите, Дон. Вземи. По избор. С Богом. Тихо, но твърдо каза албанецът. С Богом, Лазаре. Случило ли се е нещо? Попита Аурел. Разговорът се водеше на лингва франка и князът не беше разбрал нито дума. Не, Аурел. Ще празнуваме. Вангел гневно удари камбаната. Вино. Кресна той на онемелия слуга. Впрегнете каретата и доведете унгарките от Измайл. Колкото има, толкова доведете. Към Скендера се движеше конен отряд. Предвождаше го влаха. Вангел излезе да приеме парада. Сториха му се малко. Преброи ги, бяха 21 конници и едва се крепяха на гърбовете на животните. Къде са другите, влах? Избягаха, господарю. Беше отговорът. Вангел мълча дълго, чувствайки с гърба си съжалението на Аурел. Добре, влах. Сутрин езда, след обед ще ги учиш да стрелят. В гората западно от Килия. Върви, влах, имаш 1000 лири за верността и старанието. На 10-я ден бяха останали 9 души, но... най-добрите. Навръх Илинден белия дявол акостира в Скендера и княз Авалов, придружен от жена си, излезе на брега да посрещне Дърмандови. Морето беше бурно, от 3 дни духаше мелтем, лош буреносен и продължителен вятър, незначителен в океана, но постоянен и вълнотворен в затворените морета. Вангел беше изпратил човек да повика семейството му и София вече цяла седмица от сутрин до вечер му демонстрираше омразата си към Скендера. Прозяваше се, гледаше в една точка, нито един път не излезе от къщата, въпреки че Бриджит и момчетата я канеха на разходки в езерото или на кони от бога сътворената местност. Децата беснееха от сутрин до тъмно, гласовете им ехтяха щастливи и волни, а Бриджит хълцаше от възторг и искрено се удивляваше, че някой може да мрази този рай. Влаха остави четата в ръцете на Стефани за мина по зърнените дела. Върна се с добри новини. Житото беше започнало да се стича в складовете. Беше време да започне транспорта по Дунава. Белия го остави да преспи и го върна в Килия. Шхуните трябваше да започнат рейдовете. Лейди Дърмънд изглеждаше зле. Морската болест я беше изтощила до крайност, но Джон сияеше, морето му понасяше и настроението му беше отлично. Щом съобщиха, че на хоризонта се виждат платната на корвета, София се преобрази. От скуката й не остана помен, преоблече се, накичи брошки и браслети, заповяда да изкъпят и вчешат момчетата, да изметат двора, да измият плочника около къщата. Лейди Даяна едва гледаше от умора и не спане, но въпреки това седна на масата. Вангел покани Бриджит и Сокон Мехия, така че на трапезата се събраха 6 души. За децата беше сервирано отделно. Никога не бих се сетил да построя такава къща, Ранг, каза Дърмънд. Ти ли измисли проекта? На юг има подобни. Мястото не може да се сравни с нищо, княже, обади се отмалелият глас на Лейди Даяна. Поздравявам ви за избора. Благодаря, милейди. Радостта ми би била пълна, ако и жена ми го харесваше. София не очакваше такъв удар и се впусна в обяснения. Не е вярно, милейди, Вангел се шегува. Момчетата трябва да живеят в столицата, да общуват с децата на нашите приятели. Белия се усмихваше лукаво и получи убийствени погледи. Не очаквах такава подлост. Говореха очите й. София се чувства затворник в Скендера, продължи да я дразни той. Слугите донесоха сърната и думите потънаха в миризмата на печеното. Всеки ден ли ще ни храниш така, Ранг? Попита с пълна уста лордът. Ще се постарая, Джон. Ако жена ми не ви отвлече в яж. София беше на штреки с него и с англичаните, с които толкова искаше да се сближи, че едва се въздържаше да не увисне на вратовете им. Сър Корнилиъс Кабот ще пристигне утре, каза София. Лейди Кабот била близка с вашата майка, Лейди Даяна. Вангел беше достатъчно навикнал с нравите на аристокрацията, за да си състави мнение по неволни жестове, дори по незначителни изменения на лицето. Лейди Дърмънд трепна едва забележимо, кожата около финия и малък нос се сгърчи за миг и Белия вече беше сигурен, че за близост между двете дами не може да се говори, въпреки че отговорът твърдеше обратното. Моята покойна майка ценеше Лейди Кабот. Джон се притече на помощ на жена си. Вие сте французойка, нали? Добре ли разбрах, госпожице? Да, милорд. Били ли сте в Англия? Не, милорд. Нямах средства да пътувам. Надявам се,
че сега под покровителството на моя приятел княза финансовото ви положение се е променило коренно? О, да, милорд. Сега аз съм богата. Приятелството на княза е истинско богатство. Благодаря, Бриджит, каза Белия, но от дъното на масата проехтя басът на Лаза. Искате ли да пътувате, Бриджит? Да, капитане. Тогава омъжете се за мен. Това е абордаж, Лаз. През смях каза Белия. Сериозен съм като Валия, Дон. Бриджит, аз съм моряк, богат. Е, не колкото княза, но повече от много местни чукой, а те минават за богаташи. Утре тръгвам на път, но като се върна, ще се оженя за вас. Бриджит се усмихна притеснено. Не се шегувайте, капитане. Преди един час се видяхме за пръв път. Сокон взе чашата и я вдигна. Дами и господа, каня ви на сватба. Ако желаете щастието на Бриджит и Сокон Мехия, да пием до дъно. Чакай, Лас. Обади се София. Ти все още нямаш съгласието на Бриджит. И тогава се случи чудото. Има го, госпожо княгиню. Отговори французойката. Лазът скочи, грабна момичето, вдигна го и шеметно го завъртя във въздуха. Загубила посока и нападната от световъртеж, Бриджит затвори очи и Лазът впи устни в нейните. Миг по-късно ръцете й обвиха врата му. Лейди Даяна извика възхитено и започна да ръкопляска. София и Джоня последваха. Пиратът държеше французойката с лекотата, с която подмяташе шапката си. Поклони се ниско, без да я изпуска от ръце, каза. Ще се видим на вечеря. И с широки, гъвкави крачки я отнесе в къщата. Полудяха, каза София. Това е лудост. О, княгиню! Очите на англичанката светеха в романтично опиянение. Беше толкова красиво. Господи, дай им щастие! Лейди Даяна се прекръсти. Вангел беше изгледал тази сцена с раздразнение и ревност. Лазът мина 40-те, а тя е само на 21. Потърси аргументи за неудовлетворението си, но не ги намери там, където очакваше. Харесвам ли тази жена? Попита себе си Белия и отговорът беше да. Дивият, кървав Лаз до тази изящна, фарфорна статуетка. Какво има, Ранг? Попита Дърмънд. Уморен ли си? Преядох. Яс, обади се Лейди Даяна. Ще ми разрешите ли да се оттегля? Ще ви изпратя, милейди. София стана рязко и изгледа мъжа си с старата киркирска ярост. Влюбен ли си в нея, Вангели? В кого? Аз. Иди да си починеш, скъпа. С добре възпроизведено отекчение каза той. Аз ще бъда кум на твоята гувернантка и на моя капитан. Очите на София се отпуснаха, сърцето й повярва, о, света простота. И когато поведе Лейди Даяна към къщата, гласът извънтеше щастливо. Да, жено, влюбен съм в това момиче. Грижи ли имаш, Ранг? Кой няма, Джон? Няма да говорим за грижи. Какво става в Истанбул? Положението се измени коренно. Сега аз съм нежелан гост в Илдъза. Иран. Джон кимна. Очакваш ли широк конфликт? Ние сме малоброен народ, а човешкият ресурс на Отомания е неизчерпаем. Сухопътна война без силен съюзник е невъзможна, Ранг. Имате ли го? Търсим го. Ще подкрепим възраждането на Иран. А следващата стъпка ще бъде Египет. Вероятно. Джон се усмихна. Ще участваш ли в десанта при Александрия? Ако се наложи. Сур излезе от гората и лениво тръгна към масата. Вълк. Вълкодав. Най-смелото куче в света. Защо е изменил на вида си? Човешката воля го е заставила. И, защото изпитва нужда от любов. Джон отмина без внимание тези думи, но Вангел почувствува, че нещо се скъса в гърдите му. Бриджит ще се отдаде на Лаза. Трескаво мислеше той, сега, в този момент, те се любят. Испания печели кредит пред високата порта. Твоето писмо до Филипо невини султана в Ескориал. Сега Дон Родриго е по-близък до Селим II от Мехмед Соколу, великия везир. Не без наша помощ, Джон. Да, кимна Дърмънд, дано не сме извършили фатална грешка. Времето ще покаже. Да, времето. Чувствувам се уморен, Ранг. И аз бих се оттеглил, ако не възразиш. Моля, Джон. Ще се видим за вечеря. Когато остана сам, Вангел свирна на Сур и тръгна към гората. Искаше да бъде сам, да не вижда никого, да събере мислите си, да провери истинската дълбочина на чувствата си. Как се получи така, бели дяволе? И кога? До вечера ти не забелязваше това момиче? Не.
И това не беше вярно. Вангел обичаше да говори с нея, да чува гласа й, да произнася името й, да й отказва правото на благодарност. И тя го предаде в първия удобен момент. Какво предателство е това? На какво можеше да разчита Бриджит? Освен на помощ и приятелство. Разбира се, на нищо. Тогава за предателство е смешно да се мисли. Но защо се хвърли на врата на първия, който и направи предложение? И то несръчно. Какво видя в пирата Сокон Мехия? Лазът беше едър, силен, строен мъж, черните му очи светеха като на котка. Целият му вид говореше за опасно, страшно минало, а и настояще. Жените обичаха екзотиката, а Лазът приличаше на тигър, излизащ от джунгла. Бриджит го превъзхожда във всяко отношение. Какво ще си говорят? Какво ще говорят ли? Достатъчно беше да й разказва живота си, за да държи вниманието и напрегнато с години. А Сокон можеше да разказва повече, включително и неговото появяване на борда на Емир. Или за обрязването в Мобарак. Бели я потръпна гнусливо. И Бриджит ще слуша, слуша, слуша. Свечеряваше се, когато се върна в Скендера. София сричаше над някаква френска книга, децата изчезнаха в облак прах на гърба на уродите по пътя за Килия. Дърмандови още спяха, Сокон и Бриджит ги нямаше. Лазът беше впрегнал ландо, той отпътувал за Арцис. По пътя се зададе ездач и Белия разпозна Неводари. От срещата си с Кара и Залео все се канеше да посети Чукоя и все нещо отвличаше вниманието му. Обмислихте ли предложението ни, княже? Попита Неводари от гърба на коня. Да, воеводо. А вие процентното равенство? Приемаме го, господине. Похвално. Умът му беше ангажиран с нови грижи и беше далеч от мисълта да се церемони с воеводата. Тогава до година можем да опитаме късмета си. До година. Защо не тази? Защото реколтата е изкупена. Неводари приличаше на човек, глътнал жаба. Откъде имате тези сведения, княз Авалов? От Кара и Залео. Имената бяха достатъчно тежки, за да бъдат подминати с лека ръка. А те? Неводари не довърши въпроса. Фактът, че яшките зърнени тузове протягаха ръка на изток, обричаше на провал всеки опит за вмесване в техния периметр. Чукоят се поклони, смушка коня и препусна към имението си. Защо не го покани? Попита София. Бързаше. Но аз не го познавам. Това беше воударение да Неводари, нали? Да. Вангел се съблече и легна. Не му се спеше, но имаше страшна нужда да бъде сам. Ожених се, Дон. Щастливо усмихнат каза Лазът. Бриджит заминава за Яш. Ще купува къща. Дай каретата. Като се върна, тя ще има своя. Да я вземе. Бриджит ми трябва, Лаз. Знам, Дон. Няма да изостави момчетата. Знам и какво си направил за нея. До гроба ще ти бъда признателен. Избери си подарък за сватбата, Соконе. Шхуна, Дон. Имаш я, но от април до октомври си на мое разположение. 6 месеца. Да, 6. Докато не разкрият зърнената авантюра, във Виена предай корвета на влаха и избери кораб. Къде ще го държиш на пристан? Нагоре по пруд, Дон. Напролет ще заведа Бриджит в Франция. Ще я накарам да се чувства кралица. Не ляхме кръв за лудо, Дон. И деца ще имам. Много? Добре, Лас. Вдигай котвата. Сокон тръгна към пристана, а белия яхна Роми излезе да чака Джон. Когато заобикаляше къщата, пердето на един от прозорците се размърда. Беше Бриджит. Светлината на вътрешния прозорец очертаваше силуета й, макар тя да мислеше, че пердето я крие. Стоеше права, с отпуснати ръце, с коса, разпиляна по раменете. И гола. Тръгвайки на път, Сокон Мехия беше упражнил съпружеските си права. В разгара на вечерята Аурел долетя на кон от Яш. Юдазът беше разпознал в лицето на княз Авалов врага на империята, известен под прякора Белия дявол, но Сигизмунд Батори беше отклонил молбата на Индериман Паша за екстрадирането му. Чрез своите агенти в империята братът на Аурел, маршалът, беше научил, че диванът и лично Мехмед Соколу Паша беше изпратил нарочен човек за изпълнение на смъртната му присъда. Знаеше се, че офицер от еничерските таби и че вече е на територията на княжеството. Какво ще правиш, Вангел? Белия се усмихна кисело. Ще чакам. Щом е еничер, ще го позная от 100 левги. Имаш ли нужда от помощ? Не, Аурел. Предупреденият е въоръжен. Ела да те представя на Дърмандови.
Задаваше се опасност, но само действието и агресията можеха да мобилизират за живот белия дявол, да го измъкнат от дълбоката апатия. 13. Зърненият удар покри всичките разходи на семейството от преселването му в Молдова, но предизвика буря в Яш и белия се принуди да укрие корабите. Сокон отведе своята шхуна по пруд, притукна Дунава, влаха запечата складовете в килия, издърпа шхуната в камъшите на делтата и с корвета отплува за Истанбул. Дърмънд се връщаше на поста си. Следите изглеждаха заличени. Белия изпрати писмо на братя Бернштайн, с което се отказваше от 1% от молдовската лихва. За евреите това беше нова печалба. Предателството можеше да дойде от едно единствено място – Ааронаса. Белия написа писмо и до младия евреин. Предлагаше му пълномощия по бъдещите сделки с жито, процент от печалбата и редовна заплата през мъртвия сезон. Ааронаса отговори, че приема с благодарност. Следваха ласкателства и клетви за вярност. Белия яхна ром, свирна на сур и тръгна към килия. С първите зимни дъждове щеше да поведе малката си чета към България. Беше останал съвсем сам. София и децата заминаха за Лондон с преференции от Джон и Даяна и с официално потвърждение, че на островите е стъпило семейството на княз Авалов, кавалер на железният кръст на Свети Джеймс. Наемният убиец се бавеше. Нямаше го вече трети месец и Вангел беше започнал да не вярва в съществуването му. Изпращането на екзекутор не беше в отомански стил. Баба и тлъкът се ценеше високо, но вероломството – не. Това беше византийски или езуитски похват, но малко вероятен за войните на исляма. Лазар беше издигнал висок зид около къщата си, наел прислуга и започнал отглеждане на коне, въпреки че никой не беше го виждал извън имението. Нито него, нито жена му, нито сина й. Бриджит устройваше новия си дом в Яш, подготвяше модния салон и беше толкова заета с себе си, че едва ли се сещаше, че някъде на юг, в Скендера, вегетира бившият и господар белия дявол. «Защо, Бриджит?» попита той. Сокон беше заминал да търси удобен кей, а французойката изпращаше княгиня Авалова на дългия и път до Лондон. Когато Ландото изчезна от погледа им, Бриджит вдигна очи и го погледна с смесица от вина и любопитство. «Неприятно ли ви е, княже?» И двамата знаеха за какво говорят. «Да. Мислех, че Сокон е ваш приятел. Това не ми пречи да попитам, защо взехте това лекомислено решение?» Бриджит сведе очи. «Ще ми предложите ли кафе, княже?» Бриджит отиде в кухнята, белия запали лула, разхлаби връзките на ризата и седна в салона. През стъклената веранда видя как конярът доведе оседлания ром. Слугите се чувстваха по-добре в негово отсъствие, а новият иконом изглеждаше толкова печен крадец, че Вангел се питаше дали да го изхвърли, преди да е потеглил за Скендера. Това значеше да наеме друг, а нямаше нито желание, нито нерви да се занимава с прислугата. Бриджит се върна с подноса. «Ще пътувате ли, княже?» Белия кимна. «Не можете ли да го отложите?» «Защо?» «Започнахте да избягвате името ми, княже?» Белия се усмихна кисело. «Не знам как да ви наричам. Може би госпожа Мехия?» «Бриджит, за вас не се е променило нищо. Не ми отговорихте на въпроса. И вие, Бриджит, защо?» «Защото имам нужда от защита и защото не мога да се омъжа за вас». «Да». Това беше отговорът и Белия го знаеше предварително. «Вярно е. Знаеш ли, момиче? На времето, когато видях София, аз я поисках с тялото си. Беше красива, гъвкава, хищна. Княгиня София е красива и сега». «Кой?» «Да. Разбира се. В известен смисъл по-красива от тогава». Вангел млъкна, отвлечен от мисли. Видя покривите тераси на Киркира, босите крака на албанката, лактите, подпрени на кръста, чу езика й. «Слушам ви, княже». Бриджит разсия будните му сънища. Това беше отдавна, на един остров в Йонийско море. «Киркира, знам, Дон». Момичето натърти тази дума. «Знам всичко за вас. Така ли прекарваш нощите си, Бриджит?» «Сокон говори по мое настояване, княже». «Аз не съм княз, Бриджит». «Знам, Дон. Ти си най-великият мъж». Гласът извучеше дрезгаво, през сълзи. Белия я погледна. «Обичам те, Бриджит». «И аз». «Сокон знае». «Какво ще правим, момичето ми?» «Не знам». Сълзите рукнаха. «Не знам наистина». Мълчаха.
Вангел пушеше, отпиваше от кафето, но го вършеше машинално и като че ли с физическо усилие. С Аконя сминахме през огън и кръв, Бриджит. Морабак, Агадир, кръв, бягства, пиратски набези. После Нова Франция, Молукските острови, Минданао, Янина, Сидра, Гибралтар. Лазът е повече от мой брат, Бриджит, той е мой приятел. Сълзите течаха по лицето й, но очите й светеха и, кой знае защо, Вангел виждаше щастие в тях. Обичам те, Вангел, шепнеше французойката. Сами сме. Целуни ме за Бога. Белие разбра смисъла на разпятието. Съзнанието е чисто, мисълта тече, но тялото е неспособно да се движи. Заковано е тялото. Трябва да пия, Бриджит. Моля те, донеси ми вино. Момичето скочи и изтича в кухнята. Беше красиво, ефирно, леко. Отпратих слугата, Дон. Бриджит наля чашата и остави кана вино пред него. Отпратих слугите. Сега сме сами. В къщата, в Яш, в целия свят. Не, Бриджит. Седни да пием. Какво ще правим, Вангели? Така го наричаше София и обръщението остро подразни слуха му. Ром цвилеше нетърпеливо, сурдращеше с ногти по вратата. Не знам, Бриджит. Трябва да замина. Ще те убият, скъпи. Бриджит се бореше с сълзите си. Сокон ми каза. Отиваш да воюваш с султана? Да бягаме, Вангели, София и децата са осигурени, богати са. Ще те забравят, скъпи. Да идем някъде, където не те познават. Където не са чували нито за емира на Мобарак, нито за Дон Демар, за Белия дявол, за княз Авалов. Защо отиде при Сокон, Бриджит? За да имаме равна вина, скъпи. Така и двамата ще престъпим съпружеската клетва. Но аз ще престъпя още един закон, момиче. Щом го извърши с шурея си, ще го направиш и със своя капитан. Дали и София знае, вяло помисли Белия. По цял свят слугите са едни и същи. Онова беше друго. Това е любов, Дон. Отчаяно каза момичето. Любов, скъпи. В името на любовта си хората извършват и по-страшни престъпления. Белия тъжно поклати глава. Обичам те, Бриджит. Французойката сервира закуска в хола. Беше рано сутринта. Белия нахрани Роми Вълкодава и се върна в къщи. Бриджит спеше в креслото. Спи ми се, скъпи. Има ли смисъл да ходя на тази среща? Уговорката беше с някакви търговци на платове. Заминавам за България. Вангел с усилие преглътна залъка. Трябва, Бриджит? Не, Вангели, не трябва. Когато му дойде времето, твоят народ ще се освободи и без тебе. Ще умреш в България, скъпи. Султанът те търси по целия свят. Да идем някъде, далече. Белия стана. Сега не. Ако се върна, ще говоря с Сокон. Той ще те убие. Ще опита поне. Колкото и да благоговее пред името ти. Ще ме разбере, Бриджит. И той, и София, и децата. Почакай да се върна, тогава ще знам какво да правя. Останал сам, Белия изпадна в паника. И въздухът около това момиче му беше нужен. Въртя се из къщата, пи кафе, но съклетът го преследваше навсякъде. Бриджит щеше да дойде след обед, а до тогава имаше много часове. Аз, княз Авалов, започна завещанието си той, намирайки се в добро здраве и в пълно съзнание, смятам за необходимо да оставя писмената си воля в случай на нещастие или внезапна смърт, която може да сполети всеки просто смъртен по Божия свят. Аз, княз Авалов, по произход българин, завещавам състоянието си на жена си София и на синовете си Константин и Филип, като от общата сума сметка, трябва да се приспадне 1 милион рубли в злато, които подарявам на българина Иван Калудов за вярна служба и с искрена благодарност. Състоянието ми е в банка братя Бернштайн в Виена, с кредити в клоновете на Яши Килия. Имението Скендера завещавам на първородния си син Константин, кораба корвет Белия дявол, също. На първородния си син завещавам също националното си съзнание на българин, горестта си от отчаяната съдба и поруганата чест на моя народ, мъката на роба и гордост от славната му история. Завещавам на Константин Авалов свещената мисия да се бори за свободата на своя народ, да подкрепи материално, морално и с оръжие в ръка борбите му, ако такива започнат, ако не, вменявам му дълг да ги предизвика, каквото и да му струва това, включително живота. За свободата на родната земя никаква цена не е прекомерна. Бог да те благослови, Константин Авалов. Баща ти беше горд с тебе.
Живей така, че безсмъртният му дух да не се черви от срам. София жено, Пандора Албанска, лош съпруг бях, отсъствах, с години те карах да чакаш. Намирам утеха в съзнанието, че обикна живота, който ти създадох, и намери мястото си сред хората, с които общуваш. Повери имотите на Иванка Лудовлаха и се мъчи да направиш достойни мъже от синовете си. Ако имаш нужда от съвет, помощ и утеха, търси или моите приятели англичаните, или княз Аурел Абрут. Ако можеш, подкрепяй брат си Лазар и пази Филип от подлост, от коварство и от срамна страст по момчета. Един ден ще разбереш защо ти обръщам внимание върху тези пороци. Поддържай връзка с банка братя Бернштайн, продължавай да финансираш зърненото дело на Влаха, докато той каже стига. 10% от печалбата трябва да бъдат негови, един за еврей на Аронаса, който е на служба и заплата при мен. С Богом, София. Аз те обичах. Филипе, синко, заветите към брат ти важат и за тебе, но ако предпочиташ живота на княз, отглеждай коне, облагородяват човека и правят живота му смислен. Завещавам ти чист арабски разсъд и възможността да ползваш моите заслуги към Британия. Живей в мир с брат си, уважавай майка си и бъди първо човек, а после и княз, ако искаш. Белия препрочете завещанието, запечата го, депозира го в банката и се върна да чака Бриджит. Какво да правя? Търси изход, бели дяволе. Дявол да те вземе. Духът му блуждаеше. Той, човекът на действието, на светкавичното решение, изведнъж се беше озовал пред духовна пропаст. На дъното и блещукаха вини към деца, пред жена, приятели, на повърхността се раждаше любов, а над всичко това в небесния свод грееше звездата на отмъщението, жаждата за изкупление и ярост срещу раздвоението, което превръщаше и най-устойчивата личност в жалка дрипа. Бриджит се върна по обяд. Имаме ден и половина, скъпи. Ден и половина за избор между щастието и смъртта. Вангел и посочи стол и седна срещу нея. Не, Бриджит, имаме много време. До пролетта. Ще ме върнеш ли при Сокон, Вангели? Ти самата отиде при него. Трябва да изтърпиш до пролетта. Заведи ме някъде. В новия свят, на Минданао. Където искаш, остави им цялото си кърваво богатство. Кръвта носи нещастие. Искам само тебе, Дон. Белия се вдигна тежко и тръгна към изхода на къщата. Не се бой от грях, бели дяволе. Виеше Бриджит. Плюй на греха, пирате. Вангела Валя вървеше упорито, тъпо, безволно. Върна се на разсъмване. Бриджит спеше на леглото му. Белия я зави и се върна в салона. Един час по-късно пред Галан спря каретата на Волдарение да карай. Белия дявол излезе да го посрещне. Заповядай, воевода, каза той. Жена ми е на път, прислугата разпусната. За жалост нищо не мога да ви предложа. Не се безпокойте, княже. Отбивам се пътюм. Да седнем някъде. Няма да ви отнемам време. Вангел го покани в салона, предложи му тютюн и търпеливо зачака да чуе целта на ранната му визита. Княз Авалов, започна Карей. Знаете ли кой ръководи износа на зърно в Молдова? Вангел не очакваше толкова директно начало, макар и да следеше внимателно житната паника. Знаеше, че ударът е тежък за понасяне, знаеше още, че някаква част от подозрението ще падне върху него, но не вярваше, че някой от тузовете ще го прояви открито. Чувал съм вода. Петте фамилии, една от тях е вашата. Откъде знаете това, господине? От няколко места. От чукойте кобадини неводари, от жена ми, която има честта да е по-близка на вашето семейство. Може би и от други източници. Не помня, Волдарение да. Защо? След малко ще разберете. Кобадини неводари. Получихте ли предложение да вземете участие в удар срещу зърнения монопол? Вангел се усмихна. Не, вода Карей, но и да бях, нямаше да ви призная. Карей кимна. Моите сведения са други. И какви са те? Кобадин и неводари са ви предлагали акция против нас. И аз какво съм отговорил, господине? Отказали сте под предлог, че житото на Украина е вече изкупено. От кого? Дали сте да се разбере, че ние сме извършили сделката? На кого съм внушил това? На чукойте кобадин и неводари. А го е изкупил, кой? Вие, княже? Аз. Вангел успя да се засмее звънко, открито, да вкара веселие в гласа си. С каква цел, господин Карей? Това трябва да е огромно количество. Не се превземайте, княже.
Много добре знаете точното количество, точната печалба, точния начин на извършване на сделката. За ваш мал шанс аз също съм осведомен, господине. Вангел се намръщи и заби сините си очи в него. Любопитно. С удоволствие ще чуя версията ви, но ви моля да спазвате учтивия тон и да въздържате нервите си. Иначе с цялото си уважение към вас ще бъда принуден да ви изхвърля. Княз Авалов. Кара изскочи. Вие сте в Молдова, господине? Да, воевода, и мисля, че разговарям с един от най-достойните представители на този народ. Тогава мерете си думите или ще платите скъпо за тях. Преди малко ме обвинявахте в лицемерие, сега ме заплашвате. Това говори зле за вас, водакарай. Готов съм да отговарям за всяка своя дума и ако се наложи, да платя за нея. Седнете, господине. С крясъци и обиди до никъде няма да стигнем. Карай седна колебливо, но нито гневът, нито подозренията му бяха се разминали. От нарушаването на монопола ние понесохме големи загуби, княже. Ще се наложи някой да поеме разноските. И решихте, че това трябва да бъда аз. Само защото предполагате, че съм по-богат. Примерно от Кобадин. Княз Авалов, вие сте наели складове някъде из Украина, изкупили сте зърното и подбивайки цените, спечелихте Виенския пазар. Ще докажа това пред съда на княжеството. Щом не знае, че складовете са в килия, не знае нищо. Помисли Белия. Тогава ще се срещнем пред съда, воеводо. Има само един изход за вас, княз Авалов. Изход. От какво? Чака ви конфискация, разорение и затвор, господине. Нима не го съзнавате? Вангел се усмихна. Не. Не сме деца, княже. Само вие имате кораби. Само вие имате средства да изкупите реколтата. Това е ясно за всеки. Кога е станало това, господине? От средата на август до средата на октомври. Ако ви интересуваше истината, щяхте да знаете, че точно в този период имах гости от Истанбул. Лорд Дърмънд. Знам, княже. Лично вие за миг не сте напускали княжеството. Това вършеха вашите капитани. Вангел опита да възпроизведе ирония и досада. Според вашите сведения, кои са моите капитани? На първо място вашият Шурей, еднорукият. Момент. Вангел го спря властно. Лазар Шкодер, еднорукият, наистина е мой Шурей, но точно в посочените месеци встъпи в брак и построи ограда на къщата си. Значи, не приемате изхода, който ви предлагаме? Белия стана. Любопитно, какво считате за мой изход? Да изкупите нашата реколта по старите цени и да подпишете декларация, че никога повече няма да се бъркате в работата на монопола? Не декларация, клетва мога да дам, но вашето зърно не ми трябва нито на старата, нито на нова цена. Довиждане, господине. Предайте моите уважения на госпожа Карей. Воеводата стоеше объркан в средата на салона. Съдът ще бъде разорителен, княже. Може да се наложи да поканим свидетели от Отоманската империя. Това беше добре пресметната заплаха. За да докажат какво, воеводо? Че сте пират, че не сте никакъв княз, че сте държавен престъпник, известен под прякора Белия дявол, че на съвестта ви тежат окървавени глави. Карей се задъхваше, но настроението на Белия ставаше все по-ведро. Няма смисъл от свидетели, господине. Вашият княз знае всичко това. С изключение на някои маловажни подробности. Признавате, че сте Белия дявол от Янина? Никога не съм го крил. Негово височество го чу от собствената ми уста. Моят живот, господине, е нескончаема война с падишаха. Естествено е през такъв живот да текат потоци кръв. А що се касае до моя произход, той засяга само мен и не е от компетентността на никакъв съд. Вангел отвори вратата. Ще се срещнем в съда, Карей, вашето зърно не ми трябва. Когато остана сам, Белия се върна на масата. Ставаше все по-зле и все по-малко тайни оставаха тайни. По неясни, неведоми пътища и най-мрачните дебри на личността му излизаха наяве. Клупът се затваряше около грешния му врат. Най-разумно би било да послуша Бриджит и да потънат в дън земя. Вангели. Бриджит седеше на стъпалата боса, пориза, с отпуснати ръце и лице, смазано от умора. Сокомити. Вие ударихте монопола, нали? Белия кимна. Могат ли да го докажат? Не. А ако Сокон проговори? Вангел се усмихна. Не познаваш мъжа си, момиче?
Обидата ще го направи предател. Лазът е пират, Бриджит. Да бягаме, Вангели. Белия дълго не отговори. Чувала ли си за Жан Марс? Твоят велик сънародник? Сокон ми разказа всичко, скъпи. Това не е могъл да ти каже. Марс обичаше да повтаря мъжът е Homo Ludens. Играещ човек. Играещ с всичко, включително и с живота. Само тогава може да оцени, че е жив. Ти ще се явиш на този съд. Ако ме призоват. Какво ще спечелиш от това? Ще спечели Homo Ludens, Бриджит, а това значи, че белият дявол все още е жив. Не разбирам, Вангели. Няма нужда да разбираш, Бриджит. Достатъчно е да чувстваш. Прекараха още един ден в разговори, в плачи и истерии, в обяснения и клетви, но масата през цялото време остана между тях. Бриджит грохна от умора и отиде да спи, а белия си наля вино и се върна в салона. Събуди го, Абрут. Вангел. Викаше той. Събуди се, княже. Знам, че си тук. Белия го пусна вътре, но дълго остана в банята. Трябваше да измие умората, да съживи мисълта си и да влезе в деня с ясно съзнание. После направи кафе, разпечати пури и влезе в салона. Добро утро, Аурел. Извинявай, че те накарах да чакаш. Сам ли си? Вангел се поколеба, преди да каже. Не. Ще ме представиш ли? Може би друг път. Пушиха, пиха кафе, гледаха се в очите и мълчаха. Главният прокурор на княжеството е издал заповед да съберат улики против тебе. Ще те съдят, Вангел. Вчера Карей ми го каза лично. Карей. Опита заплахи, доводи, обиди, обвинения. Могат ли да докажат нещо против теб? Не. Сигурен ли си? Вангел кимна и по лицето на Абрут заигра усмивка. Тогава всичко е наред. Сигизмунд е заявил, че ако не докажат зърнената спекула, няма да позволи да се даде ход на делото. Благородник. Вангел даде воля на иронията си. Заминавам, Аурел. България. Да. И нищо не може да те спре. Вангел не отговори. Горе, в спалнята на албанката, спеше единственото същество, което можеше да го отклони от пътя, ако Homo Ludens не го тласкаше така неудържимо по тъмните, кървави, друмища на България. Ром го носеше далече от мъката и изкушението. Вятърът свиреше в ушите му, тялото му се подчиняваше, но сърцето биеше трескаво, тревожно и буцата, този смокодушвач, заседнал в гърлото, все някога щеше да го сдави смъртно. Няма да мисля. Стенеше вътрешният му глас. Дойде време да действам. Белия строи четата и провери уменията й. Сториха му се задоволителни. Стефан имаше по-твърда ръка от влаха и напредъкът на конницата беше по-голям от очакванията му. Преспа в къщата на котленеца, сутринта оседла Ром, заповяда да бъдат готови за поход в първата дъждовна нощ, върна се в Скендера и седна да чака. Лазар знаеше, че е тук, но не идваше да го види, а и влаха се бавеше. Белия го беше изпратил да търси чистокръвни раби на истанбулските тържища. Време беше да се връща. Къщата беше пуста, готвачката идваше сутрин и се измъкваше, преди да е станал от сън. Ширна се дълго и сухо циганско лято. Дните се нижеха един след друг еднообразни и лепкави. Слънцето изгряваше в аквамарина на небето и потъваше на запад в отровно зелените кленови гори. Вангел спеше, пиеше кафе, пушеше, търсеше с очи ветрилата на корвета и отново се хвърляше в постелята. Мисълта му не забравяше Бриджит. Ако не знаеше, че Сокон се е върнал и е заел мястото си, би захвърлил всичко, но... Защо, Бриджит? Не отравни вини, отравни възможности имаме нужда, момиче. Когато спеше, не мислеше, затова гледаше да спи колкото може повече, но и сънят като всичките му близки бягаше. В неделя след обед чу конски тропот и отвори очи. Това можеше да бъде Лазар, но можеха да бъдат и Кобадин и Неводари. Вангел лежеше облечен с бричи ботуши, в бяла ленена риза, но докато навличаше сюртука, в мисълта му отново изплува Бриджит. Ездачът можеше да бъде Сокон Мехия. Възможно ли беше Бриджит да му е говорила за любовта си? Белия се огледа. Оръжието държеше в склада към езерния кей, но над огнището имаше ятагани, вързани на кръст за украшение. Вангел прекоси стаята, откачи единия и отвори вратата. Пред портата на двора стоеше висок и як непознат мъж. Беше облечен като офицер в тъмно син сюртук, гологлав, в ботуши и с кървава роза, захапана между зъбите. Кой си ти? Извика Белия. Ако идваш с добро, заповядай да хапнем каквото дал Бог.
Офицерът извади розата от устата си и я хвърли зад оградата. Ти ли си княз Авалов? Попита на лош български той. Аз, господине. Добре дошъл в моя дом. На тебе ли правоверните викат белия дявол? Правоверните. Вангел вече знаеше кой е гостът. Това беше еничарът-екзекутор. На мен, Гюнешбек. Ела да хапнем. Ще говорим на софрата. Откъде знаеш името ми, княз Ефенди? Шпиони има навсякъде, бек. Заповядай, влез. Гюнеш върза коня и тръгна през ливадата с твърда крачка, но когато видя ятагана, спря и измъкна своя. Така ли посрещаш гости, бял дявол бей? На гости ли ми идваш, Гюнешбек? Не, ефенди, идвам за главата ти. По заповед на великия везир из благословията на Стамбулския валия, ти знаеш защо, твоя милост, излишно е да ти казвам. Белия кимна. Чаках те, Гюнешбек. Как предлагаш, веднага ли да започнем клането, или да хапнем първо? Нямам ти вяра, бял дявол бей. Я отрова ще ми сипеш, я някой куршум ще ме стигне от засада. Въоръжен си, защищавай се. Гюнешбек деца и беззащитни неколи. Еничарът замахна, Вангел отскочи, вдигна я тагана и боят започна. Биха се мълчаливо, без ожесточение, по-скоро с любопитство, а не след дълго извзаимоуважение. Кой те е учил да въртиш я тагана, княз Ефенди? Попита Гюнеш, бършайки челото си с ослепително бяла кърпа. Това беше бялото на мобараците. Един французин, бек. Пират. Пират и голям мъж, Дион Мега. Гюнеш изръмжа диво. Такава обида се понасяше трудно. Сега виж как ни учат нас, еничарите от бурса. Екзекуторът предприе бясна, но лека и вихрена атака. Вангел парираше ударите, отстъпвайки по тревната площ към езерото. Един превод разпръси ортука му, но не почувства болка, болката дойде от удар и без това болящото голямо рамо. Внимавай, бели дяволе! Той еничар ще те свърши. Почувства болка и в корема. Лезвието беше срязало коремните мускули. Вангел напрегна тялото си, но придаде на лицето си вид на умиращ. Наивният еничар падна в трапа. Сигурен, че белия дявол има нужда единствено от доубиване, Гюнеш се отпусна, разхлаби вниманието си, Вангел избра мига и сприз дефер забия тагана в сърцето му. Белия свали сюртука и огледа раната. Ударът беше разпрал корема от край до край и червата всеки момент щяха да рухнат в скута му. Болката се усилваше, кръвотечението също. Умирам, без паника помисли той. Смъкна ризата, увия около кръста и я стегна колкото можеше. Това щеше да задържи червата в корема, но кръвотечението с нищо не можеше да бъде спряно. Имам един час. После ще настъпи от малата, а с нея и краят. Ще ме намерят в мирисен. Храна за мравки и червей? Не, това не. Не знаеше какво да прави, знаеше обаче, че трябва да направи нещо. Бавно, залитайки, стигна до обора, оседла ром. Напълни две шаячни торби с камъни, завърза гърлата и ми ги хвърли на седлото. Внимателно излази на гърба на коня и го подкара ходом. Вече знаеше къде отива. Стигна морския бряг, стегна шенкела и принуди ром да влезе във водата. Подкара го навътре, докато усети, че жребецът плува. Тогава чула я на сур. Вълкодавът беше закъснял. Вече нищо не можеше да спаси господаря му. Вангел продължи да насочва ром навътре в морето. Когато реши, че се е отдалечил достатъчно, взе торбите, върза ги за китките си, измъкна тосканската кама от мотуша и преряза гърлото на жребеца. С Богом! Каза той. Не мислеше за хора, не виждаше лица. Вангел Авалядон де Марси взимаше с Богом със света, преди да се отдаде на морето.